Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодарим Ти, Ти тая вечер ни събираш на молитва около себе си, чрез Твоя дух. Господи, Ти си наклонил стъпките ни към Божия дом, за да се видиме, да се събереме в Твоето име. Господи, Ти ни познаваш като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме. И ние те молиме да се смириш над нас в тия усилни времена, да помилваш нашите роднини, да ги привлечеш към себе си. Господи, да им се откриеш, да познаят истината. Господи, защото е страшно без Теб през вечността. Молиме Те, Господи, смири се и за тия, които са се отклонили от църквата, които са отпаднали, които са били измамени и привлечени в света, излъгани от изкушенията и съблазните. Привлечи ги към себе си. Господи, Ти ги чакаш да дойдат при Тебе. Употреби и нас, колкото се ни силите и колко се ни дал възможност, Господи, и ние да доведеме една душичка при Тебе. Помилвай ни, Господи, помогни ни да си спомняме за Твоето възнесение и за изливането на Святия Дух и рождената дата, рождения ден на Твоята църква, когато 3000 се обърнаха от проповедта на апостол Петър и приеха истината, че Ти си нашият Господ и Спасител. Благодариме Ти, молиме Те да ни пазиш и да ни помагаш. Молиме Те за Твоята благодат сега. Господи, помогни ни, че често сме невъздържани. Помогни ни, че често вместо да отстъпим се налагаме. Ние Те молиме да ни опазиш. Молиме Те да благословиш нашите братя, сестри от различните християнски общности, да ги помилваш, да ги благословиш и да ги пазиш, Господи, както овчар пази агънцата си и стадото си от вълци, облечени в овчи кожи. Молим Те, Господи Исусе Христе, опази България от коварните планове на антихристите. Опази страната ни и разруши всеки коварен замисъл на Сатана. Разруши плановете му и унищожи плановете му. Писано е за Тебе, като дойде Син Божий, ще съсипе делата на дявола. Ела, Сине Божий, България, и съсипи делата на дявола. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Молиме Те, Господи, разруши лукавите замисли, унищожи ги. Слава Тебе, Господи, успокои народа ни. Молиме Те, привличай малки и големи към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Сега Те молим, Исусе, дай ни благодат за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово, защото нито говорителите, нито слушателите, но изпълнителите на Твоето Слово ще видят лицето Ти. Слава Тебе! Помагай ни да Те следваме, Господи, слава да бъде на името Ти. Поставяме се в Твоите ръце. Амин. Така, брат, Исто е приготвил. Когато каза Бог да пази България, разрушаване делата на дявола, така, дойде една мисъл от главата ни, че Божия гняв ще се излее върху главите на нечестивите. Вчера ме е търсил много пъти един брат, който идваше тук, но някъде провинцията замина. Три пъти е чул глас да се обади на мен и на други хора, да се молиме Господ да се сипе замислите на нечестивите. Брат Христо, ако обича да прочете Йов 5 глава 12 и 13 стих. Така му е казал. Да, Йов. Който може да приложи и пост. Спомнете си за замисъла на Аман. Да унищожи Божия народ. Като ликвидира първо Мардохей, а след това да накара всички евреи да се поклонят на един изтокан, а те няма да го направят. И той знае, че няма да го направят.
и така да бъдат избити. Обаче замисълът им беше осуетен и на бесилката, която той беше приготвил за Мардохей, увисна самия той. Така че тия, които правят такива замисли сега в България. 12 и 13 стих. Йов 5 глава 12 и 13 стих. Той разрушава кроерите на коварните и ръцете им не довършват предприятието. Да. Той хваща мъдрите с тяхното лукавство и кроежът на хитрите се осуетява. Това е... 12 и 13. Ама синодалния превод. Синодалния. Добре. Ами коварните и хитрите да им осуети намеренията и плановете, защото правят явно, за да може три пъти го вдига Господ и му казва Йов 5 глава, 12 и 13. Предупреди хората, обади се на Петър Велев. Обявете пост и молитва, да се осуетят намеренията им, да се разрушат замислите на нечестивите. Амин. И на враговете на България. Амин. Ами добре, почваме. Бог да пази България. Пази България, огъните ръце. Oh, yeah.
620. Как е сладко ходейки с Христа. Сладко ходейки с Христа. Как е сладко ходейки с Христа. През долини и поля Той ме води за ръка. О, как славно е да сме в Христа! Как е сладко ходейки с Христа! Как е сладко ходейки с Христа! Мен не плашат медведи, Бог ще всичко нареди. О, как славно е да сме Христа! И сладко ходейки Христа! И сладко ходейки Христа! Сатана е разярен, но от Бога поразен. О, как славно е да сме с Христа! Всеки ден нас ходя с Христа! Всеки ден нас ходя с Христа! Мен не плашат веч беди, Бог ще всичко нареди. О, как славно е да сме с Христа! Един брат ми разказа вчера, че е попаднал там в планината, затънал е, нема изход. И по едно време пристига там едни роми, искате ли да ти помогнем? Той се притеснил малко, но го изтегли и хората си заминали, но не може да се оправи. След малко идва един човек и казва, бе, къде си затънал, тук ти си объркал пътя, бе, тук надолу не може да излезеш вече, връщай се обратно. Еми, ние разчитаме на Бога. Ти вярваш ли? Ми вярвам. Ами, аз вярвам. Господ, аз мисля, че Господ е отхвърлил, вика, а Той ми изпрати, вярва човек, да ми покаже пътя, да ме заведе, да ме оправи. Ми Бог се грижи, обаче ние сме маловерци. И вика, щом така стана посред нощ, да прати тия хора да му изтегля, па той човек да ме опъти, явно, че Бог не ме е отхвърлил. Следващата 621. Ако всичко имах без Исуса. Ако всичко имах без Исуса, що спечелил бих живота свой, ах, дали чрез земни придобивки бих дарил сърце си стих покой. Ако всичко имах без Исуса, стойност има ли това за мен? Мога ли сравнита с радост вечна, с час един от Божий мир блаженен? Лиза моя кора, что струват ли пари любовь? Ако ни де ни то лъч надежда, то е слава всетни миг суров. Ако всичко има без Исуса, кой от кръста би прострял ръце, можех ли по цели свят намери помощ мир за моето сърце? Как суетно всичко в света е, без Исуса грях и нищета. Без Исуса безконечна вечност, мрак, страдания, скръп и пустота.
ако бих живял сега без него? Що сторил бих смъртния си час? Без Христа в дола на мрачна сянка, без Христа обих погинала. Ота имах всичко в Исуса, ето лек за моята душа. Всеки грях с любов ми той прощава и понася всяка тегота. Ако имам дух Исуса само, изчета за име този свят. О, с него всичко, всичко има, най-щастлив се чувства ти Бога. Скоро сте край, кой направил е цветята? Шест, пет, три. Нали некои човеци казват сега, че класиците не трябвало децата да ги учат. Вазов, Ботев, Вапцаров, защото едните били терористи, другите били не знам какви. Но сигурно знаете, че когато Вазов написал книгата Подигото, един, т.е. водача на социал, какви бяха социалистите, Димитър Благоев, пише една статия, в която пише, че Вазов нито има образование, нито има дарба на писател. Тогава Иван Вазов пише едно стихотворение, в което се казва: а моите книги все ще се четат. Кой от вас е чел Подигото? А кой от вас е чел некоя книга на Димитър Благоев? Има ли такъв? Не. Значи Вазов е изгледнал пророк. И ето тая песничка от него. Кой направил е цветята ни, я пеем и народа я пее, децата я пеят. А тия наши управници казват, че не трябвало да се учи Иван Вазов. А кого да учим? Кого? Доктор Фаус, Гьоте. Да учат децата да викат духове, да викат сатана. Плески бил убил човек, Ботев бил такъв терорист, не знам какви. Ма не може да мълчим и за тия работи. Какви българи сме? Какви българи? Това са национални герои. Аз ви казвам това, което съм видял на сън. И Левски, и Ботев са в небето при Бога. Макар че християните, евангелските църкви ги отпърлят и двамата. Нали имах една покана в студентски град на времето и додоха до братя и казаха: не имаш право да проповядваш. Ти си писал една книга, че Левски е спасен. Добре, викам, що му казвате, че не имам право да проповядвам. Аз ви призовавам двамата да се помолиме с молитвата на Васил Левски. Когато Стоян Заимов и Матей Преображенски заедно с Левски преминали под Свети Никола, върх Свети Никола на Шипка, Левски коленичил на върха, дигнал ръцете нагоре и извикал: Господи, събуди този заспал народ, пак тогас, ако искаш, вземи ми душата. Това е документирано. Хайде, братя, да се помолим ние с вас двамата, Господ да събуди българския народ и на нас тримата да ни вземе душите. И те, оп, се наха се. После ги, що се нахте? Ама това е много страшно. А да се плюе по Левски е лесно. Нали? Да се говори против националните герои. Това казвам ви, което от Бога ли е, не е ли, вие преценете. Сънувах сън, Левски носи една толкова голема погача и върви по южната, по край южната стена на църквата Света София. Там е огън, какъв е що? Вечен огън. Незнайния войн. На незнайния войн. Обръща се и слага погачата на огъня.
И от небето се чува глас. Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа си, като умря за народа. Това свидетелства не човек, Бог. След него върви Христо Ботев, носи също такава погача, завъртя се и служи. И той обичаше своя народ и доказа, че обича народа и умря за народа. А Исус казва, няма по-голяма любов от тая. Някой да умре за народа. Няма по-голяма. А ние говориме приказки, и Левски и Ботев са терористи, те не са в небето, какво общо има ние с тех? Еми, не знам, не знам. Също и с Иван Вазов, не трябва да мълчим. Сега децата да не учат Иван Вазов, да не учат това, да не учат. Кого да учат? Да учат тия сатанистите. Така, пееме песничка, съчинена от народния поет и писател Иван Вазов. Кой направил е цветята? Кой с росица ги пои, кой им даде миризмата, кой ги скрасти украси, кой им даде миризмата, кой ги скрасти украси. Кой на птичките крилата дал далеко да летя? Кой научи ги гнездата в чумата да си строя? И пчелата мед да смучи от красивото цвече. И пчелата мед да смучи от красивото цвече. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си наредил. Птичката да хвърка може, че крилца си ги дарил. Птичката да хвърка може, че крилца си ги дарил. Ти направи небесата, тегнат ясен и нощта. Тебе славят на земята и най-малките неща. Тебе славят на земята и Маргарита, хубава ли е тази песен? Много е хубава. А децата знаят ли? Знаете, да. Знаете? Отдавна, отняваме. О, браво. Знаете. Слава Богу. Браво сега, че знаем. Защото ме пита, радваш ли се? 20 пъти ме пита и ти казвам, че знаете, че се ме питаш. Слава на Бог, слава на Бог. 5-6 години я знаят. И рецитират, и я пеят. Слава на Бог. 566. А знам една много чудна река. Целебна вода, тя дышит.
тихо тече и блести, като вода. Познаваш ли тази река? О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Вода да тече през Божия храм. О, вярвай ми, спасява от грях и беда. О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, първа глава, и малко от втора, и малко от първа. Първата повест написаха от Теофиле на всички, що Исус, за всичко, що Исус вършеше и учеше, от как почна. До деня, когато се възнесе, след като даде, чрез Святия Дух заповеди на апостолите, които беше избрал, на които и представи себе си жив след страданието си с много верни доказателства, като им се явяваше през 40-те дни и им говореше за Божието царство. И като се събираше с тях, заръча им да не напускат Йерусалим, но да чакат обещанието от Отца, за което каза той: чухте от мене, защото Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. И тъй, еднаш като се събраха, те го питаха:
казвайки, Господи, сега ли ще извършиш над Израел царството? Той им рече, не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт, но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене, както в Йерусалим, та и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. И като изрече това, и те го гледаха, той се възнесе и облак го прие от погледа им. И като се взираха към небето, когато възлизаше, ето двама човеци в бели дрехи застанаха пред тях, които и рекоха, Галилеяни, защо стоите так гледате към небето? Той Исус, който се възнесе от вас на небето, така ще дойде, както го видяхте да отива на небето. Тогава те се върнаха в Йерусалим от хълма, наречен Елеонски, който е близо до Йерусалим на разстояние един съботен ден. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където живееха Петър, Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот, Юда и Яков. Всички тие единодушно бяха в постоянна молитва и молени. С някои жени и Мария, майката на Исуса и с братята му. През тия дни Петър стана посред братята, а имаше огромно множество, около 120 души, рече, братя, трябваше да се изпълни написаното, което Светия Дух предсказа чрез Давидовите уста за Юда, който стана водител на тия, които хванаха Исуса. Защото той се числеше между вас и получи дял в това служение. Той прочее придоби ниво от заплатата на своята неправда. И като падна стремглав, пукна се през сред и всичките му черва изтек. И това стана известно на всички иерусалимски жители, така, щото тая нива се наименува по език им Акелдама, сиреч кръвната нива. Защото е писано в книгата на псалмите, жилището му да запусте и да няма кой да живее в него и друг, нека вземе чина му. И тъй от човеци, които дружеха с нас през всичкото време, когато Господ Исус влизаше и излизаше между нас, като почна от времето, когато Йоан кръщаваше и следва до деня, когато се възнесе от нас, един от тях трябва да стане свидетел с нас на възкресението му. И така поставиха сред двама Йосифа, наречен Варнава, чието презиме е Юст и Матия. И помолиха се, казвайки ти, Господи, сърце вече на всички и покажи оногово от тия двама, които си избрал да вземе мястото на това служение и апостолство, от което стъпи Юда, за да отиде на своето място. И хвърлиха жребие на тях и жребието падна на Матия. И той се причисли към 11-те апостоли. И когато настана денът на Петдесетницата, всички бяха на едно място и внезапно стана шум от небето, като пучене на силен вятър и изпълни цялата къща, където седяха. И явиха им се езици, като огни, които се разделяха и седнаха по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Светия Дух и почнаха да говорят чужди езици, според както Духът им даваше способност да говорят. И тогава престояваха в Йерусалим юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето, като се чу този шум, една навалица се събра и смутиха се, защото всеки един ги слушаше да говорят на негови език и всички смаяни и зачудени си думаха, ето всички тия, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на собствения наш език, в който сме се родили? Партяни, мидяни, еламити, жители на Месопотамия, Юдея, Кападокия, Понт и Азия. Асия, тук пак за Фригия и Памфилия от Египет и уния страни от Ливия, които граничат с Киринея, и посетители от Рим, иудеи, прозелити. И кретяни и арабии слушаха ги да говорят на нашите езици, да величават Божиите дела.
И те всички се смаяха и в недоумение си думаха един на друг. Какво значи това? А други им се присмиваха, казвайки, те са се напили сладко вино. А Петър, като се изправи с един на десетте, издигна гласа си и им проговори, казвайки, юдеи, всички вие, които живеете в Йерусалим, нека ви стане знайно. Това и внимавайте в моите думи, защото тия не са пияни, както вие мислите, понеже едва третия час на деня. Но това е казаното чрез пророк Йоела. И в последните дни, казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар. И синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, юношите ви ще виждат видения, и старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си в ония дни и ще пророкуват. И ще покажа чудеса на небето горе и знамения на земята долу, кръв и огън и пара от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв преди да дойде велики и бележит ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Израелтяни, послушайте тия думи. Исуса Назарянина, мъж засвидетелстван между вас от Бога, чрез мощни дела, чудеса и знамения, които Бог извърши чрез Него, посред вас. Както сами вие знаете, Него предаден според определената Божия воля, предознан и предознание, вие разпнахте и убихте чрез ръката на беззаконници. Когато Бог възкреси, като развърза болките на смъртта, понеже не беше възможно да бъде държан той в нея. Защото Давид казва за него: винаги гледам Господа пред себе си, понеже той е отдясно ми, за да не се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели езика ми. И още плата ми ще престоява в надежда, защото няма да оставиш душата ми в ада. Нищо ще допуснеш твоя светия да види изтление. Изявил си ми пътищата на живота. Присъствието си ще ми изпълниш с веселба. Брате, мога да ви кажа свободно за патриарха Давида, че и умра и биде погребен и гробът ме от нас и до този ден. И тъй, понеже беше пророк и знаеше, че Бог със клетва му се обеща, че от плода на неговите чресла по плът ще въздигне Христа да го постави на престола му. Той предвиждаше това. Говори за възкресението на Христа, че нито той беше оставен в ада, нито плътта му видя изтление. Тогава Исус, тогава Исуса Бог възкреси, на което ние всички сме свидетели. И тъй, като се възвиси до Божията десница и взе от Бога обещания Свети Дух, той изля това, което виждате и чувате, защото Давид не се е възнесел на небесата, но сам той казва: рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докле положа враговете ти за твое подножие. И тъй, нека знае добре целия Израилев дом, че тогава Исуса, когато вие разпнахте, Него Бог е направил Господ и помазани. Като чуха това, те ожилени в сърцата си рекоха на Петра и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им рече, покайте се и всеки от вас, нека се кръсти в името Христово за прощение на греховете ви, ще приемете тоя дар, Светия Дух. Защото за вас е обещането и за чудата ми и на всички далечни, колкото Господ нашия Бог ще призове при себе си. И с много други думи заявяваше и увещаваше, казвайки: избавяйте се от това извратено поколение. И тъй, тие, като приеха по учението му, се покръстиха и в същия ден се прибавиха около 3000 души. И те постоянстваха по учението на апостолите, в общението
в преломяването на хляба и в молитвите, и страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения станаха чрез апостолите. И всички вярващи бяха едно и имаха всичко общо. И продаваха стоката и имота си и разпределяха парите във всички според нуждите на всеки го. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляба по къщите и приемаха храна с радост и просто сърдечие, като хвалеха Бога и печелеха благоволението на всички люди. А Господ всеки ден прибавяше към църквата уния, които се спасяваха. Амин. Може да седнете. Всичко това, което чухте, ви е известно. И това е рожденния ден на Христовата църква. 3000 души за един ден повярваха. И така, само една бележка имам, че много хора и пишат разни глупости. Свети Иоанн Златоуст бил антисемит. А Лютер бил антисемит. Не могат да бъдат те антисемити, защото тие 3000 души са евреи. Първата църква, Исус е еврей, майка му е еврейка, апостолите са евреи. Как ще бъдат антисемити? Това са лъжи, повестниците и по това разпространяват лъжи. Чисти лъжи. Все едно момент да ме обвинят, че аз съм антисемит. Това значи да мразиш Исус Христос, да мразиш майка му, да мразиш рода му, да мразиш Давид, да мразиш пророците. Това са лъжи, измислици, атеистични измами и лъжи. Какво е важно от това, което прочетахме? Кога ще възстановиш царството? Не е дадено вам да знаете годините и времената, които Бог е положил в своя власт. Не е дадено на апостолите, на върховните апостоли не е дадено. И на човек, който стане и говори, утре ще дойде, други ден ще дойде, до година ще дойде, лъже. Лъже! Да не им вярвате на такива пророци. Какво направиха апостолите? Послушаха това, което Исус им каза. Стойте в Йерусалим и се молете и чакайте. И те бяха единодушни, единомислени, стояха и чакаха. И дойде нещо като вятър. Като вятър. Аз ви казвам, че от време на време, когато се молим, аз усещам някакъв вятър, че минава покрай мене, когато се молим за някой тежко болен. И този вятър, това е присъствието на святия. Друг път присъствие на някаква аромат. Аромат без да има причина. Изведнъж около амбона има аромат. Това също е действие на Святия Дух. Друг път, както там са видяли, нали, идва огнен пламък и се разпределя на езици на всичките апостоли и святите жени. И те започват да говорят на разни езици. Вие знаете, че има още един момент, когато Господ се занимаваше с езиците и това беше във Вавилон. Когато вавилонци решиха да направят кула и да стигнат горе небето и да си създадат им и да кажат, не ни трябва Бог, ние си имаме, нали, ние сме богове. И тогава Господ каза, разбъркайте езиците. Тогава разбъркването на езиците беше да им се усетят намеренията и ние се молиме сега на всички коварни служители в България Бог да освети намеренията. На всички коварници, които имат коварни замисли срещу българския народ. Същия той е Бог, който разбърка езиците на вавилонци, да разбърка езиците и на управниците. И да се объркат и да не знаят какво правят, ако имат коварни замисли към този народ. Но тук на Петдесетница обедини езиците им на много най-различни племена и народи, от които те идват и са се родили там и знаят тия езици и показа им, че както във Вавилон, така и сега в църквата, той дава езика на човека да говори и той му дава и мисълта какво да говори. Какво да говори. Сега,
Против тия езици знаете, че са и католическа църква, и православна църква, и много евангелски църкви, защото има опасност тия езици да не са от Бога, които сега се дават. Обаче има обещания. Господ Исус Христос казва: ако поиска некой от баща си хляб, камък ли ще му даде? Ако поиска риба, змия ли ще му даде? Ако поиска яйце, скорпия ли ще му даде? Колко повече Отец да даде Святия Дух на уния, които искат. Които не искат, няма да има. Които искат. Има обаче неправилно едно това разбиране, че Святия Дух се състои само горе на езици. Който Святия Дух е третото лице на Божеството. Това, което прави Отец, това прави Святия Дух, това прави Исус. Това прави Исус. Исус казва: Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които си иска. Възкреси ли Исус Лазар? Възкреси го. Макар че има професори сега, не го е възкресил, той го е оживил. Еми добре, от 4 дни в гроба некои, айде вие го оживете. Оживете го, да? Некои от 4 дни в гроба. Възкресил го е, но не го е променил в прославено тяло. Това е истината. Но го е върнало смърт в живот. Той е бил умрял, Лазар, смърди. Айде за другите да кажем, философство, тук дойде една сестра от ме. И той е бил в кома, той е бил в какъв беше там? В те по техно му там, когато човек е в безсъзнание. Моля? Клинична смърт. И после се събудили тия, нали? Дъщерята, нали? Тия у нея се събуди. А Лазар? А Лазар от 4 дни мъртъв. А пък аз съм свидетел на Здравка Петрова, на която цялата нервна система беше мъртва и имаше мозъчни клетки мъртви. И тогава, аз не знаех това, но тогава ме извика доктор Кръстева, нейната лекуваща лекарка, и ми казва: при това заболяване, при това състояние цялата и нервна система е мъртва. И много от мозъчните клетки са мъртви. Кой ги възкреси? Исус. Исус възкресява. И сега възкресия. И тя стана и ходеше и свидетелстваше. Той е Святи Дух, който Исус даде, и тук казва: плени. Обърнахте ли внимание? Възнеси се на небето Исус. Плени и даде дарове на човечеството. Исус ги даде. Ама философство сега, католици, православни, не от тези ги е дал. Не Исус не ги е дал, от тези ги е дал. Ама те нали са едно, защо ги делите ви? Нали казвате, че Отец, Син и Святия Дух са един Бог, едно божество. А вие се карате и се препирате дали Отец, дали Сина, какво е дал, какво е дал. Наистина има в 14 глава, ако не се лъжа, от Йоанна: Отец ми ще ви изпрати Святия Дух, който излиза от Отца, и ще ви го изпрати. Ама тук пише пък, че Исус го е дал на апостоли. Ими то е едно и също. Защо трябва да спорим и да се караме за тия неща? И сега, кои хора са против тия неща, които са описани и които са станали на 50? Ама те тогава са станали при върховните апостоли, сега вече не стават. Какво пише тук? Тогава или сега? А в последно време Бог ще излива духа си на всяка твар. Колко пъти говорим за последното време? От възнесението на Христа до второто му пришествие. Е последно време. Тогава могло, сега не може. Защо да не може? Защо да не може? Юношите ви ще виждат видение, старците ще сънуват сънища, рабините и рабите ви ще пророкуват. Това е обещано, това е писано тук, че ще стане последно време. И то става сега, но човеците не го приемат. Човеците не го приемат. Искат некой специален човек, некой велик светец, който е непогрешим,
чрез него Бог да действа. Нема такъв. Извинявайте, вие, които, нали, почитате светиите, и аз ги почитам, защото ги читам, че са мои братя. Ама всички тия светии, говори се и за апостол Яков, Илия беше подобно страстен човек като нас. Той не беше непогрешим. Аз не казвам, че съм по-голем от пророк Илия, ни се сравнявам с него. Но те са човеци били и Бог ги употребява. Защо сега да не ги употребява човеците? Сега да не ги употребява. Нали? Съжалявам, че трябва да кажа тези думи, но митрополит Николай по телевизията го чух, че казва: не съм му разрешавал на този свещеник да полага ръце за изцеление на болни и да изцерява болни. Ма кой си ти да ми разрешаваш? Абе Исус казва: а повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Как е бели трябва да питаме? Или държавна сигурност, за да може да полагаме ръце за изцеление на болни? Браво на този свещеник, че е положил ръка, жената се е надигнала и сега пък скочили са там някакви нейни съседи. Не, тя си е ходила, тъй това е имитация, то е инцинирано. А жената плаче и казва: ама как ще се съгласа аз на тази инцинировка, бе? Ама вие не разбирате ли, че аз искам да ходя, бе? Ама вие не разбирате ли, бе? Защо? Защо се спират? Ама защо? Ами защото е същия дух. Въздай слава на Бога, ние знаем, че този човек Исус е грешник. Дали е грешник, не знам. Едно знам. Бех сляп, сега виждам. Не знам дали е грешник. Ама бех сляп, сега виждам. Да не би вие да искате да му станете ученици. Ти целият в грехове си роден, нас ли ще ни учиш? Ние сме Моисееви ученици. Ето гордостта какво прави. И какво направиха? Изпъдиха го вън от храма. И той е човек, който е изцерен от Бога, те вместо да се радват, го съдат и той трябва да се оправдава, че е виновен, че е оздравял и гледа. Какво е това? Какъв е този дух? Кой дух реагира там? Ми духа на Антихриста. Нема що да го усукваме. Духа на Антихриста е против изцеренията, против дарбите, против виденията. Духа на Антихриста е против тях, защото чрез тях се разкрива лъжата и измамата по църквите. Разкриват се информатори, разкриват се доносници и така нататък. И затова те са против, за да не се разкрият, да не се разкрият това коварството и номерата. И така ние утре целия православен свят и ние и другите евангелски църкви в България ще си спомниме за този ден на Петдесетница, когато Господ изпрати Святия Дух в църквата и Той сега е в църквата и Той върши всичко във всички, казва апостол Павел. Всичко във всички. Във всички човеци, не само в един избран, двама избрани, трима. А всичко Той върши във всички. Едни са пророци, други апостоли, други учители, други наставници, други какви ли не. И всички те се ръководят от единния дух. На едни дава дарва знание, на едни дава дарва мъдрост, на едни дава изцерителни дарби, на други дава дарби на разпознаване на духовете, на други дава дарба говорене езици и на други тълкуване на езици. И така говоренето на езици е най-малката дарба. Затова не трябва да се хвалиме с тая дарба. А пише там: а който има тая дарба да говори езици, да се моли за дарба тълкование. Има ли тук тълковател? Няма. Има ли Божия църква тълковател? Няма. Има ли 50-та църква тълковател? Няма. Защо? И какво се получава? Какво казва апостол Павел? Като говорите всички езици, на разни езици, ще дойдат отвънка хора и ще кажат: тия не са добре, тия. По двама или трима, само ако има тълковател. А като нема тълковател, какво трябва да правим? Мълчим. И дома да се молим както искам. А тук в църквата да мълчим, защото
Тя нема я Симеонка. Тук ама тя, когато се молиме за тук за Господната, тя говори на езици и говори, обърква хората и не чуват какво, нали, аз се моля, те какво се молят. Съжалявам, че трябва да го кажа. Ма няколко пъти правя пред, на така забележка. Старайте се така, че да не пречите на останалите, на другите. Иначе, ако има тълковател, аз съм свидетел на такива случаи. Имаше на времето един равин Даниел, и беше Данаил и Даниел. И той беше дошъл на бачо Киро. И една сестра Цонка пее песен на непознат език. Тя си пее по време на молитва. Той отива при нея и я пита, извинявай, какво образование имаш? Основно. Къде си учила този език? Кой език? Еми, дето пееш ли сега тази песен? Еми, аз не знам какво пея. Пея на непознат език. То е писано там, във вашите пророци, пророк Йоел, че ще говорим и на такива езици. Ти знаеш ли на какъв език пееш? На един мъртъв език, който само ние равините го учим. Старо халдейски език, който не се говори никъде. А ти пееш на този език. Ами Святия Дух нарочно е дал това да пее, защото равина го знае. Разбирате ли задача такова? Трябва да има някаква цел Святия Дух. Като прави нещо, то трябва да има някакъв резултат. Следващия път сестра Кина се моли на български, а Цонка превежда на старохалдейски. Пее на старохалдейски. Той отива и при сестра Кина. Откъде знаеш той? Кой език? Ми на тази жена дето пее. Ма аз не се занимавам с тази жена, аз и се моля на Бог. Ма ти се молиш с тази молитва, която тя се моли. Той човек се заинтересува. Показаха му там Деяния на апостолите, пророк Йоел, той да си провери за мина, за Израел. И предизвика отново процес за реабилитация на Исус Христос. И поканва 11 най-великите светила от целия свят, англичани, германци, руснаци, да присъстват на съда. Исус Христос е реабилитиран от тия големи светила на правото, като 10 са гласувани, че Исус не е виновен и осъден на смърт заради греховете, а един е гласувал, че е виновен и трябва да бъде разпънат. И той е бил евреин по народност. Разбирате ли какво става? Той е гласувал да бъде. По-натам Данаил образува около 30 евангелски църкви в Израел и умира в голяма нищета. Един равин, отхвърлен от евреите, но благословен. Благословен от Бога. Ето защо говорим ние, че когато има някаква дарба, трябва да има някакъв резултат, някакъв плод. Трябва да има някакъв плод. Трябва да има нещо. До мене говори на някакъв език, на английски език, един брат и един добре облечен човек, костюмиран с връзка, след службата отива при него и вика, извинявайте, вие къде сте живяли в англоговоряща страна? Вика, никъде не съм живял, аз съм живял в Карнобат и сега съм в София. Ама вие говорите идеално английски език. Не знам какво говоря. Ма как така? Не знаете ли какво говори? Ма не знам. Ма вие ме познавате ли? Въобще не ми познавам, за първ път ви виждам. А откъде знаете тия тайни в моя живот? Ма нищо не знам, бе, човек. Ама Святия Дух знае. Святия Дух знае. Ето, този човек се кае и има резултат. Има резултат. Същото и с различните видения, които се дават. Сега, говорили там някои
на сестра ми, на други, на Лили може би са говорили там свещениците. Какви са тия на Боле на Ивана видения? Какво е това бе? Какви са тия видения? Но не може бе, Бог дава на некои светия в един век, некъде през 100 години да даде некое видение. А тия всеки ден видения там. Еми тук пише така. Юношите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища. Ами това е вика прелез бе. Тия хора там на Боле на Ливада са се превъзнесли до небесата. Става въпрос за брат Панчо, за брат Христо, за Томи и там и другите, които имат видение. Брат Христо, превъзнесли ли сте се? Да, тук съм. А? Не сте се превъзнесли. Това е прелез, бе. Прелез. Прелез. Но аз съм свидетел, нали, като старец, сънувах сън, в който ми беше казано, че ако не престават коварни, вероломни, нечестивци да избиват активните християни, да ги хранат с изотопи, да ги облъчат с лъчево оръжие и да ги избиват, Господ ще натрупа радиацията на главите им и на главите на техното потомство. Два пъти съм указал от анвона на Първа евангелска църква. И веднага ме извика Владо Николов, брат Иван тук ли, защото той бил от негото село. И казва, абе ти ли си новия пророк бе? Какви глупости говори? Каква радиация? На 26 март. Момент, на 26 март съм казал тия думи. На 26 април гръмна Чернобил. Един месец преди това. Е, аз си го изсмукал от пръстите. И те сега, ти откъде знаеш? Ами нищо не знам. Аз нищо не знам. Но казвам, че ако не престанат да избиват активни християни, както убиха Фоти Янев и други, некои, те си мислят, че никой не ги е видял. Никой не ги е видял. В сънния ден да се покаят тия убийци. Да се покаят, защото кръвта на тия хора вика, нали, пак го казвам, София ще бъде наказана заради кръвта на Фоти Янев и сестра му Сийка. И сестра му Сийка. Да ви кажа защо, какво го грозеше. Сънувам сън, че съм на кръстовището между Горно Камарци и Долно Камарци и там изкопани два гроба. До единия стои Костадин Бранков, до другия Фоти Янев. И двамата са проповедници на църквата Бачо Киро. И идва един човек и им казва, тия двамата са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката. Те и двамата ще трябва да умрат. И аз отивам и им казвам, и на един и после на другия. Костадин Бранков изчезна и се скри некъде. А Фоти Янев се качи на вона и каза, другата неделя ще продължим. Но ако Бог е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва си от Бачо Киро, минава там некъде по край Пирогов и аз виждам друго видение за него, че едни лъчи излезнаха там от една сграда, пронизаха го, той падна и си премина. Защо Костадин Бранков остана, а Фоти си премина? Защото така казва Божието Слово. Ако некой види опасност, че грози некого опасност и не му каже, той ще умре. Но кръвта му ще изиска му това, който е видял и не е предупредил. И не е предупредил. И така аз видях и ги предупредих. Ако той, който е предупреден, вземе мерки да се опази, той ще живее. Макар че аз съм казал, че ще умре, казва Господ. Ако вземе мерки да се прикрие. Ако не вземе мерки, ще умре. Разбирате ли как се изпълни това слово от Езекиил върху двама? Е сега да съм го изсмукал от пръстите си. Ти вика си се превъзнесъл. Къде да се превъзнасам? От тук по-високо не мога да се надигна. Това са глупости. Превъзнаща се. Това са... Не може да се говори така. Говори се против Божието Слово. Видения се дават само на свети, на определени свети. Кои свети? Кои са свети? Кои са свети? Ванга светица ли? Еми не.
Сега са показали по телевизията една книга, некакъв руснак е написал «Лъжите на Ванга». Нали? Разобличава. А тук нашите, ще я канонизираме. Не, тя е светица, тя е пророчен. Дай да какво ще я канонизират? Значи тя не се е превъзнесла, в нея нема прелест. Говори дявола от устата и тя нема прелест. А когато в църквата има видение или откровение или некоя дарба, това било прелест. А Ванга прелест ли? А тия, дето я подкрепят и я величаят до небесата, това какво е? Това прелест ли? Това е прелест. Да величаеш делата на лукавия. Ама вие, ние не знаем чрез кого там при вас оздравяват хората. Еми, и фарисеите не знаеха. Те даже знаеха. Те казват, че знаят. Те казват, ние знаем, че този човек е грешен. И чрез началника на Белзевула той изгонва бесовете. Това говореха. Защото не са те. И той им каза, синовете ви ще бъдат съди. Синовете ви, които изгонват бесове. Те чрез кого изгонват бесове? Може ли Сатана да се раздели, да си раздели царството и сам да се изгонва себе си? Тогава царството му как ще устои? Ако бесовете се тръгнали да изцеряват болни. Така че не се колебайте в тия дарби, които ние тук четем, че са изсипани на Петдесетница и са дадени на църквата. И тия дарби, макар че е писано пророчества ли ще престанат, езици ли ще замлъкнат, но кога ще стане? Когато всичко стане явно. Сега отчасти знаем, отчасти виждаме, отчасти пророкуваме. После ще стане явно и тогава всичко ще бъде тия дарби, няма да има нужда от тях. Но сега има нужда от тях. Има нужда от дарба знание, има нужда от дарба мъдрост, има нужда от изцерителни дарби. Колко народ е болен. Миналата събота се молихме тук за Неджибе. Помните ли? Ръката ми, краката ми. И сутрин там неделя ми се обади. Брат Петре, слава на Бога! Спала съм като агънце, ни ръката ме боли, ни краката. Е, кой е изцери? Петър Велев. Аз да не съм тия, как се казват по краката и ръцете от тия, от горна баня. Ортопеди. Да не съм ортопед. Помолихме се, тук и вие бехте, нали? И то тя не можеше да търпи, толкова я болеше, че искаше да си отиде. Много ме боли, моля ти се помоля, и отиде си и сутрита се обажда. Нищо не ме боли, спала съм като агънце. А меси наред не може да спи. Е, какво да правим ние сега? Да се превъзнасаме, че Бог е изцерил Неджибе. Не се превъзнасаме, ама се радваме. А да ви оставим да се мъчи ли? Да ви оставим да се мъчи. Като удари, може да ми се смеете, но като удари градушката, ми потроши доматите. И аз някои домати, понеже едри такива, си ги превързах там с бинт, връзах си ги и сега чакам да оздравеят. И да си продължат нагоре. Еми, жал ми е за доматите, а да не ми е жал за Неджибе тук, че е пъшка и я боли ръката, че ние като се помолим, ще не сме да се превъзнесем. Бе, как ще се превъзнесем, бе? Къде ще се превъзнасаме? Нали знаем какви сме грешници. И така, какво се случи? 3000 души повярваха от проповедта на апостол Петър. Какъв беше апостол Петър преди да бъде изпълнен със Святия Дух? Оплаши се от една жената. Една слугина се разтрепена и се оплаши. А сега, какво говори? Какво пишете? Вие, свещеници, владици, не знам какви, вие разпънахте Исус. Мъже, брате, какво да правим? Какво да правите? Покайте се и се кръстете, за да се спасат душите ви и ще приемете дара на Святия Дух. Покайте се! Какво се случва? Това, което Исус каза. И като дойде Святия Дух, ще приемете сила и ще ми бъдете свидетели по целия свят. В Йерусалим, Юдея и целия свят. Трябва, ако сме кръстени със Святия Дух, ако Святия Дух е с нас,
Треба да имаме сила да свидетелстваме. Треба да имаме сила да свидетелстваме не само на кумшията, на братовчет ми, на сестра ми и на роднин ми, а да свидетелстваме на полицаите, да свидетелстваме на генералите, да свидетелстваме на враговете ни, на тия, които ни осъждат и тия, които ни хулят. Вчера седнахме там да ядем по един сандвич с Димчо и Димчо каза нещо: Бог да благослови, Господ Исус Христос да благослови и двама катаджи срещу нас. Е така. Какво бе? Какво станало бе? Думата Исус Христос ги парализира. Какво става като чуете Исус Христос? И защо не го казвате? Сега да извиняват, слуша ги. Кога беше? Какво беше това иконостас ли? Панчо знае. Иконостас има в неделя. Възнесение до Петдесетница. От Възнесение до Петдесетница. Един от оптинските старци какво казал? Друг какво казал? Трети какво казал? Един владика казал? Онзи казал? Исус Христос го няма. Исус Христос го няма! Не ме разбирайте криво, че аз не уважавам това, което е казал той оптински старец. Но на българския народ трябва да му се каже: човеци не могат да ви помогнат. Господ Исус Христос ще ви помогне. Приемете Исус Христос. Покайте се за греховете си. Не се опитвайте сега с разни номера. С разни номера. Не знам кои са ме звънили. 37 неприети разговори. Нали, забравих си телефона на село. За една нощ. 37 души са ме търсили. И един младеж, повтарям за тия, които не чуха. Три пъти му се повтара Йоб, 5 глава, 12 и 13 стих. Молете се, молете се да бъдат осуетени. Замислите на коварниците, замислите на коварните. Плановете на нечестивите да бъдат осуетени. България има нечестиви човеци, които правят планове за засипане на България. Да им бъдат съсипани планове. Да им бъдат разрушени намерения. И говорете на народа за Мардохей и за Естир. Какво се случи с Аман? Какво се случи с Аман? Направи бесилка. И се глаше до обеси Мардохей. Но какво наредиха Естир и Мардохей? Пост и молитва. Пост и молитва. Ако искате България да се промени, не дайте да търчите там по. Нали видехте? Нали разбрах? Над 100, над 95 кг, ако си 100 лева, получаваш там да крещиш и да викиш. А сега от вчера са намалени на 30 лева. И там един: аз съм над 95, но няма да си продам душата за 30 лева. Разбирате ли какво става там? Разбирате ли, че на християните мястото им не е там? Къде им е мястото? С Кришната стаичка. Господи, усуети намеренията на нечестивите. Разруши плановете на коварните. Разруши плановете за България. И нещата ще се оправят. Тогава. Тогава ще се оправят. Добре, ще се молиме. Колко стана? 4. Да запомниме, да си спомняме за този ден, за Петдесетница. То е утре, се празнува. Но всеки християнин трябва да има своята Петдесетница. Всеки християнин трябва да изживее своята Петдесетница. Трябва да получи сила отгоре. Трябва да получи сила отгоре. Да може да бъде свидетел за Господ Исус Христос. И когато свидетелстваме, какво става? Сърцата ни горят. Сърцата ни горят. В понеделник дойде една сестра от Хамбург, с
сутринта рано, рано 7:30 или беше 8, се будиме и като почнахме да си говорим от 8 до 6 часа вечерта. Кога мина това ден? Кога мина това ден? За това борби там в Хамбург. Борби, доколко е верно, не знам, но пращат един пастир, той се проваля, пращат свещеник и той се проваля, втори и той, трети, и те сега минали към руска църква, руска 50-та църква, ли каза некъде, защото, ама и там, кой ги знае какви, не гледай на човече, не гледай на свещеника, не гледай на пастира, отивай си там на църква, не се бутай между тях, моли си се, събирайте се, защото задачата на дявола е да разпръсне стадото. Това иска вълка, да разпръсне стадото и да излови агънцата, и да ги разпръсне, и да ги закови, и да ги изеде, казва Исус. И тогава пастирите се разбягват. Събирайте се, не обръщайте внимание, мой човек да греши, и аз греша. Ако някой каже, че аз не греша, заблуждава. Греша. Забравям някои работи. Даже правя тук в грешки, казвам, хващам се, като слушам после проповедта, че някой път съм казал, така казва апостол Павел, той го казва апостол Петър, а на друго место така казва апостол Петър или обратно, нали? И съм объркал, и хващам го, че съм сгрешил. Какво значи това? Значи сме грешни човеки, че грешим. Така, може да сгрешим, но умишлено да изопачаваме писанията и да се правим, че не знаем кой е Исус Христос и да проповядаме, че няма да има възкресение и че няма възкресение, ще има, какво беше, присъствие, това вече няма да ни се прости. Няма, защото има предупреждение към Галатяни. Ако дори ангел от небето слезне и ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. Анатема е отлъчен за вечността от църква. Отлъчен там при дяволите, който умишлено проповядват друго евангелие и проповядват други неща. Ама тия отци били решили така, човеци са решили. Тук Исус казва друго нещо. А повярвали те, ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови езици. Ще полагат ръце на болни, те ще оздравяват. Ще настъпат на змии, скорпи, ще изпият нещо смъртоносно, няма да ги навреди. Това го е казал Исус. А какво са казали човеците, това не е толкова важно. Не е толкова. Това е казал Исус. И тия неща ние ги виждаме сега около нас, че стават. Около нас, че стават. И те знаят, враговете ни, че са хранили някой от нас отрови, но ние не сме умрели. Знаят, че са ни тровили, че са ни хранили с изотопи, много добре го знаят, но сме останали живи. И те трябва да се замислят за това. Защо това е така? Ами по същата причина, която апостол Павел го охапа една змия и се залепи на ръката му, и какво жителите на Малта, какво казаха? Това човек ясно е разбойник, защото макар и да избегал от човешкото правосъдие, Божието правосъдие го настигна. И той тръсна змията в огъня и се най се говори там и те чакат да умре, а той не умира. И се промениха отношението и почнаха да му се кланят. И мислят, че боговете са слезнали там гръцките, от гръцката митология, са дошли при тех богове. Смениха си това мнението. Тия неща днеска стават, продължават да. И ще стават бъдеще. И в бъдеще ще стават същите неща, които Господ Исус Христос е казал, че ще ги има в църквата. И те ще стават, докато Той дойде. Докато Той дойде. Защо? Защото обещал. Бог нищо не прави преди да предупреди своите раби пророците. Как ще ги предупреди? С видение, с сън, с откровение, че това нещо ще стане. Че ще стане. Ама ако почне да някой да ви говори, че утре ще стане, други ден ще стане, да не ми се сърди. Той обратно преди 20 години един
брат пастир на вратата на църквата, ми каза: брат Петре, аз съм убеден, че до година Исус ще дойде. Викам: аз съм убеден, че няма да дойде. Е, как така си? Ами не съм, убеден съм, че няма да дойде. Има работи, които не са се изпълнили. Няма пълно отстъпление от вярата. Не е построил храма в Йерусалим. Не се е изявил антихриста. Не са почнали да ни печатат, да ни удат печатите и така. Ама не, той ще дойде преди това. Е, шум ще дойде. Чакай го, викам да дойде, ама аз вярвам, че няма да. Минаха 20 години. Какво значи това? Ми значи това са фалшеви. И той ми даде една книга, там от едни братя, също едно общество, което не признават дарбите, обаче вярват, че Бог може да каже на човека кога Исус ще дойде. И го обясняват така. Когато Исус е бил на земята, той не е знаел кога ще се върне обратно. Но като отишъл на небето, Бог Отец му е казал кога ще се върне и той сега го е казал на Елена Вайт или на някой друг или на Мун. Нема да стане. Това го прочетахме. Не е дадено вам, на апостолите. Та на нас ли е дадено? Да знаем годината, часа, кога Исус ще дойде. Не ни е дадено. Изобщо не се занимавайте с това. Но бъдете будни. Бъдете готови. Бъдете готови да го посрещнете. Но тук обърнете внимание, че Бог правеше така, че тия християните придобиваха благоволение всред народа. Но какво правиха всеки ден? Прекарваха единодушно в храма и разчупаха хляба по къщите си и приемаха храна с радост и просто сърдечи, като хвалеха Бога и печелеха благоволението на всички люди. А Господ всеки ден прибавяше на църквата ония, които се спасяват. Не са ги спасявали апостолите, а Господ ги е спасявал и ги е прибавил към църквата. И ако е дошъл тук някой от вас в църквата, да знае, че аз не съм го спасил, не съм го довел, може да съм му казал само къде се събирам. Толкова повече не. Господ е, който спасява, Господ, който прибавя, Господ записва имената в книгата на живота, Господ прощава греховете, Господ изцерява болните, Господ развързва безсилните. Исус казва: ако с Божия дух, а в един превод е с Божия пръст, но това е едно и също. Ако с Божия пръст, ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Божия дух върши всичките тия работи. Това, което в началото ви казах, че Святия дух върши всичко във всички. Това е истина. Върши всичко във всички за църквата да бъде едно тяло. И така, ако някой има да прослави Бога, сега е време да прослави Бога. Има много малко бележки. А, добре, сестра. Сега, нема брат Христо да се молим за грабителите, защото много мръзнахме на Господ с тия грабители. А той вече знае, че ние сме се молили за грабителите да ги постави на местата им, а да им разруши плановете, коварните им планове, да им разруши плановете. Това да направи. А сега какво се молим за грабителите? Те ме ограбили, аз па да им се моля за тех. Боже, благослови. Аз не се моля за тех. Моля Господ да ме освободи от тех. Еми да те освободи. Добре, братки. Нека те освободи, ама. Амин. Брата и сестри, нека се помолим за сина ми, Бог да го освободи. Ето и тука, човек иска да се освободи от алкохола. И внук ми от компютърната зависимост. Благодаря ти, Господи, ваша сестра. Сестро, сина ти трябва да поиска. Нема, той има свободна воля. Разберете ме, нема да стане. Това е сега чародейство. Той не иска да бъде освободен от кола. Обаче ние казваме, на всяка цена го освободи Господи. Знаеш ли какво ще стане? Ще се разболее от някоя такава болест, че лекарите ще му кажат, ако изпиеш една бира, ще умреш.
Това е начин. А когато Той иска, дойде при Исус, искаш ли Исус да ти искам, тогава Исус го освобождава и не му се пие. Но Той няма насила да го, защото Той не иска да се натрапва на хора. Това е подценяване на Исус, подценяване и унижаване на Бога. Насила да освобождава хората от цигари, алкохол и така нататък. Който дойде при мене, няма да бъде изпаден вън. Няма. Който дойде при Исус. Но той няма да се натрапи. Знаете вратата без дръжка, той е художник, дето нарисувал и стои Исус на вратата хлопа. И художниците дошли и вика, ей, колега, ме, ти си забравя много важно нещо на вратата. Какво съм забравя? Ми тя няма дръжка, ами тя отвънка не се отваря. Тя символизира човешкото сърце и тя се отваря отвътре. Исус само тропа. Тропа на сина ти, тропа на внука ти. Искаш ли да те освободи от цигарите? Искаш ли от алкохола? Не искам. Исус си замина. Моля Господ Исус Христос да прояви милост към детето ми и да й цери очите и късогледството. Амин. Сигурен съм, че това дете иска да вижда хубаво. Брати и сестри, помолете се за здраве и освобождаване на сестра Лиляна и брат Николай. Амин. Подкрепете брати и сестри, сестра Антоанета за здраве, да се отърве от духа на страх. Вися, за да се отърве от духа на страх, има да изповяда окултни грехове. Ние сме говорили с нея. За да има страх, има нещо окултно. Или окултно, или е полагала ръце на хора, които имат такива дух на страх. Запиши си и я предупреди. Полагате ръце, без да сте питали, иска ли той окултист да бъде освободен. И като той не иска да бъде освободен, оня дух ще ви удари, защото сте отишли на чужда територия. Исус пита, какво искаш да ти сторя, да ме очистиш от проказата? Ако можеш, ако искаш да ме искам, бъде очистен. Какво искаш да ти сторя? Ми да прогледам, прогледай. Какво искаш? Исус не зна ли кой иска. Те трябва да вземат страна. Те трябва да застанат на страната на Исус и да кажат, искам Господ. Искам. Обаче дяволът е много хитър. Той внушава на хората. Ти си недостойна, ти си недостоен. Как така ще искаш Исус да те изцели? Ти си недостоен. И кой е достоен? Кой е достоен? А Исус за кой е дошъл? За кого е дошъл? За достойните ли? Той е дошъл за недостойните, за грешните. Дошъл е да страда, да умре, кръвта му да се пролее за греховете ни, раните му да бъдат наранен, бит, мъчен за нашите болести. Но не може, той не изцелява човеците, които не искат да отидат при него. Не може да ги изцели тия, които му казват чрез началника на Велзевула, той изцелява болните. Нема да ги изцели. Нема да стане. Господи Исусе, привлечи към себе си моята Кристина и Васил. Амин. Важно е да ни привлече Господ, а и Отец да ни привлече. Да подкрепим сестра Русица в молитва Бог да даде благословена работа на нея, на дъщеря й Йонка и на сина й Ангел. Беше ми? Ангел. Добре, има ли човек, който да прослави Бога? Момент, има още една бележка. Господи Исусе Христе, искам да ти благодаря с цялото си сърце за всички чудеса, които ни даваш на мен, на моето семейство и моя род за изцеление, за любовта, за милостта, за дълготърпението, за благостта и утехата. Благодаря ти за това, че преди 41 години на днешната дата ми даде да ни дари с малката ни дъщеря Деяна. И тя вече не е малка, преди 41 години. Благодарим ти, Господи, слава
Слава, слава на името ти, амин, ваша сестра в Господа, на когато хората не са имали дълго време деца. Това е големо благословение. И ние сега, кога Господ ще управи България? Когато България бъде управлявана от, запомнете го, хора с чисти ръце и с непорочни сърца, тогава ще управи България. А като чакат от тоя милион, от тоя милион няма да стане. Няма да стане, защото Бог вижда тези милиони и ги съсипа. И не разбраха ли? Не разбраха ли колко загинаха? Колко? Луканов, Илия Павлов, Бай Миле, Чулев, кои беха? Десетина души милионери. Какво стана, нали? Натрупаха пари. Къде са? Ако може да ги видите, къде са сега там? Къде се пържат? Защо? Защото народа мизерува те град. За кво ти са милиарди? За кво ти? Какво ти ще правиш тия милиарди? Колко? Три кореми ли имате? Какво ви? За кво е това? Власт да имате и да показвате, че вие какво кажете, това ще бъде. Нема да бъде. Каквото Бог каже, това ще бъде. Това ще бъде. Сега вчера един комшия от Брезник вика: Брезник, падна страхотна градушка, унищожи целия град. Такво бехме съдили, градили, всичко унищожи. Еми се унищожи, защото аз отидах в Брезник на... Кога беше това? Възнесение Господне. За такава вода, каква беше? Желязна. Желязна вода. Еми в църквата няма ни един човек православната. Лезнах там да видя той като такава, като... музей се я направи. Но викам, тук няма ли хора, не идват? Еми не идват. Еми не идват. Еми ние си направим план да си, нали, да си спасиме, нали, насъжденията. Бе, какъв план се направите? Какъв план се направите? От него зависи. Вика, съсипа Брезник, го унищожи всички насъждения там. Защо? Еми, защото не признават Господ. Не признават, църквата празна, има там едно малко общество, така от 50, нали, каква, нали, молихме се за това момиче, как се казваш, Виолина. Бог е освободи и цари от шизофрения. И сега тия дето говорят срещу мене, ако неговата дъщеря е болна от шизофрения, ще дойде ли тук да се молим за дъщеря? Но понеже е чужда дъщеря, той няма право да се моли за болни. Няма право. И кой има право, който подпише декларация, че ще служи на държавна сигурност? Нали? На него му дават право. Той му дават право, ама няма и царение. Когато Господ ми каза: иди и помажи Цветанка, за да й цера болна от рак. Отидах и я помазах. Веднага ме извикаха първо районно, Румен Николов, той го познава. Абе, на тебе кой ти е дал право да миросваш, бе? Ти да не си владика, бе. Не, ми не съм владика. Ама Бог ми каза да отида да я помазвам. Абе, викам, владиците са я помазвали, ама тя не оздраве. А пак аз нямам право, па я помазах, тя оздраве. И той брат, Кирил ли беше, един възрастен брат имаше, не Кирчо, това вашата му, един Кирил, Кирил Йотов ли? Пастир, да. Той ме срещна и вика: говори се за тебе, че си присвоил правото да помазваш, да се молиш за болни. Вика: брат Петър, на колко години си? Викам: преди един месец навърших 50. Значи тогава съм помазал на 50 годишни. Древната църква е избирала за старейшини навършилите християни, които се ръководят директно от Святия Дух и са на 50 годишна възраст. Католическата църква избира епископи, които трябва да бъдат по-възрастни от 50 години. Ти си навършил 50 години и Святия Дух те е казал: отивай там да помажеш жената. Отидах и я помазах. И тя оздравя. Немаш право. А кой има право? Кой има право?
Викам, тия дето имаха право, беха я помазали, ама тя умира. И аз нямам право, помазах и тя оздраве. И сега пак ще ми кажа, ти се превъзнасяш. Какво ме да се превъзнася? Да не би аз да съм изцелил. Аз съм се помазал с масло само в името на Отца, Сина и Святия Дух те помазам за прошка на греховете, за изцеляне на тялото и за вечен живот. И тя стана от леглото и майки се ополи и вика, ама тя не можеше да стане, ние обръщаме тук. Ами, можеше, ама сега може. Може. Пет години живя, след изцелението, ходеше на църква в Зъбчето и като се съгласи да й напишат диагноза, че никога не е била болна от рак, се върна рака и умря. Запомнете ги тия примери. 10 години жената на генерал Шипко, Сапка Шипкова, лекарка по професия, рак на белия дроб, помолихме се Бог я изцели. Лекарите от, правителствена болница казват, Бог върши и чудеса, Бог върши и чудеса. И тя ни покани, мен и сестра ми, живее горе там, живеят на кръста, в Лозенец, и ни разказва историята, как е била болна, как е лекарите сказали, че остават 5 дни живот на мъжа и как е церена, и сега 10 години е жива и здрава и се ходи на работа, и е жива и здрава. И ние слушаме. Идва Лутех, генерал Покришкин, нали, може би някой от вас знаят, по-младите, той беше 3-4 пъти герой на Съветския съюз, във войната свалил 50-60 немски самолети, такъв, нали, разказвани с техната среща и други работи. И излизаме и на вратата тяка. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Слизаме долу и сестра ми казва, е, не може и двете да са верни. Нали, първо ни говори, че Бог е изцелил от рак, а на вратата казва, че никога не е била болна. Е, кое е верно? На другия ден те имат такива домашни, не прислужници, а се казват помощници. Нейната домашна помощничка ми се обажда и казва, брат Петре, Сапка получи криза на другия ден. Откараха болницата и сега рак на черния дроб. И аз ставам тука в събота и казвам, брати и сестри, Сапка Шипкова се е върнал, след 10 години се е разболявал от рак на черния дроб. Нека се молиме Бог да я изцери. Сестра ми там седи, става и вика. Късно е, с нощи е починала. Чухте ли ми? Късно е! Ще излъжеш Господ ли? Ще излъжете Господ, че не сте били болни. И Бог ви е изцерил. Ами, какво се чудите и какво не може да се пазариме с Него? Некой там писал някаква книга, беше писал. Бог не играе на зарове. Той не се занимава с човеци да играе, да му се падне езитора. Бог казва, направи това и ще живееш. Ако не искаш, няма да живееш. Ако се откажеш от мен, и аз се откажа от теб. Ако се отклониш, напоследно говорим само за такива, които се отклоняват. Един след друг се отклоняват и катастрофират. Един след друг и катастрофират вярващи хора. Защото не харесват пастира, не харесват свещеника, не харесват владиката, не харесват тоя оне. И ако щеш да го харесваш, харесвай си Исус, харесвай и Господ Бог, уповай на Него. Благодаря на Бога за милостта му, любовта и грижите му поради моето отлагане да си извадя мадреца, той се възпали преди изпита ми, искаха да ми правят сложна и скъпа операция, но слава на Бога той подреди така, че да отида на друг лекар и ми извади бързо и лесно. Благодаря на Бога, че беше с мен и през цялото време ме подкрепяше и моля да ме подкрепите в молитва за съвършено и бързо възстановяване на раната и гласните ми връзки, които не са съвсем добре и са леко отпуснати, а имам изпит на 29.6. Ей, точно Петровден.
ако е Божията воля, да се явя. Бог да ви благослови в името на Господ Иисус Христос. Да, понекога завидите прат глави пак. На мене ми излезе една пучка тука и стана колко лещо. И ние се молихме, бехме в Емил Марков и сестра Теодора. Помните ли Теодора? Брат Петър има гноен абцес на мадреца. Да се извади мадреца и това ще се махне. И аз отидах при Цецка, при нейния лекар, и той измъкна мадреца. Не ме боли мадреца. Чука го, но не ме боли. Но го видеха на снимка и видеха, че е заваден. Измъкна го и това образование изсъхна и се търколи и падна. Какво прави един мадрец и една... Ако е болен зъба, оправите си зъбите. Не чакайте. Оправи зъбите. Вие по-младите, оправи си зъбите, защото от тях зависят много неща. Добре. Може ли да кажа едно свидетелство? Кажи. Аз искам да свидетелствам. По-силно не чувам. Нали знаете, че не чувам? Аз живеем в Михайлово, в Банки. И съм се старала да помагам на хората. Раздавали сме и нови завети, и евангелища. И сега изведнъж не разбрах, че съседка, която не е точно до нашата къща, съседната, е против мен и не може да ме търпи. Не може да те търпи? Да. Аз стоявам в двора и в къщи. Моли се за нея също. Почти... Не ли като... Срещна съседи и поздравявам и помагам на всеки с каквото мога. И нямам лошо към никого. Но аз работя по-докъсно в градината, защото е топло. Не ли поливам по-късно. И след това имам си там едно място, седна, но то ми е зад оградата, тя не ме вижда. И се чета. Аз живея сама, не говоря навънка, не се храня да... Не я дразниш. Чиния да тропам. Но в градината си работя, прекупавам и бръзвам и поливам. Ей това правя. И сега, от няколко дни, просто съм много омразна и пред хора говори и аз чувам. Нека говори също. Господ чува. Бог да ми откри, ако има нещо и аз да се поправя, но с нея не съм говорила. Общо нямам с нея. Така ще бъде. През много, ама нема, а вие искате света да ви ръкопляска. Нема да стане, разберете го. През много скърби ще влезнете в небесното царство. Тоя свят не може да ви търпи. Не може да ни търпи. Защо? Ами защото в тях е духа на Антихриста. В тях е духа на Антихриста. В наше Христовия дух и те не могат да ни търпат. Това е положението. Обаче шамарите идват. Димчо е свидетел зимата, влизаме там долу към Арци на площада, идва два мъже и вика, ей ти, на тебе ще ти забраним да влизаш в църквата. Къде се намираш? Ще ти смачкаме от бой тук. Скачат да ми бият. Викам, добре, кой искате ви? Какво искате? Ти ли си най-големия светец тук? Какъв си ти? Мина един месец, отиваме с Димчо, пак да не ме обвините, че злорастам. Той не може да говори това, да ето щеше да ме трепе. Рак на гласните струни, тук му отворила една такава трахостома и трябва да си сложи пръста тук, за да може и така шепти. Къде се? Разберете го, не се плашете. От ваша страна се прославя Господ. А от техна се хули. От техна се хули. Колко пъти ви повтарам? Дойде там един партиен отговорник в завода и ти ли бе, ти за къв се мисля, професор такъв, ще те оправим, ние ще те оправим, тъй. Професор, главни инженери, той ми вика, ти бе, професоре, къде тук говориш за Господ и не знам какво. И говорим, аз си работя там, работя си и си пея, а той говори, взема един чук, удари по това, отгоре по тезяфа, и като побегна по пътеката, вика, бесяваме твоето спокойствие, не мога да те търпа. И спокойствието ми го обесява.
Какво значи това? Значи, че в него е духа на Антихриста и не може да ни търпи. На него не съм му говорил ни за Господ, ни за то. Той е отговорник на ние, научил там, че съм казал, че съм вярвал. Аз какво съм казал? Дойдоха и ме питат. Партийният секретар и председател на пробковите. Абе, ти си бил християнин. Райчо Кара Василев се казваше председател на пробковите. Бай, Райчо, християнин съм. Ако искате тук да ме обесите, наградите, бесете ме, но аз съм християнин. Запомнете го това. Аз съм християнин. И от Христос няма да се откажа. Абе, кой ще те беси, бе? Няма да те беси. И няма да ме бесите, ме подгонихте и ми от 8 на 2 разряд. Е, как, защо? Ама и бил си псовал, вика директора. Ама как съм го псовал? Аз не псовам, аз съм християнин. Какви са тия хора? Ми може ги лукавия да ни гонат, да ни притесняват. Радвайте се за такава участ. Радвайте се, сестро. За такава участ, че комшийката говори против тебе. Че комшийката скача срещу тебе, защото си християнка. И кажи, Господа те благослови, макар че преди, ако кажеш на некой по-голем такъв, може да те прата психиатрът. Защото една сестра от доктор Лонка имаше, една спортистка, Панчо, не знам дали я знае, един полковник, преварил ги там на опашката и там му казава, другаро полковник, тия хора тук чакат, имат деца, дома вие къде бързате? Вас сред няма ли? Я мълчи, ма. Тя казала, Бог да те благослови. Какво? Извикал главен полицай, милиционери тогава арестуваха и я пратиха в Болтонец психиатър. И не мога да се измъкне от там. И дали една шепа лекарства. И там една жена от ромите, от ромките и казала, слушай сега, ще ти дадат лекарства, нареди ги тук между венеца и нали, устната, нареди ги отвътре и той ще дойде, тоя, как се казва, той ги носят ги тия не сестрите ми, санитари. И ще каже, отвори се устата да видя дали се глътнала. Ето, глътна ги. И после ги изплюх и вика в туалетна. И аз ги изплюх, послушах, изплюх лекарствата. Отивам при професори, събрали са лекари там в Бутонет. И тя, нали, почва да я разпита. Как стана това, какво стана? Еми така, станах му Господ да го благослови, той докара два полицая, ме караха тук при вас. И той говори с нея, продължава да говори, извика лоне санитар. Абе ти що не си дал лекарство на тази жена, бе? Що не си дал лекарство? Разбирате ли какво става? И сега ние сме невинни, ние сме, нямаме никаква вина. И как нямате вина? А тия хора, дето сте ги набухатали по психиатрите, къде ще се девате в съдния ден? Къде ще се девате? Казвам истината на дойде Атанас Ризо, работеше в управлението на ЖП-то. В трето районно го вика началника на трето районно и казва, къде ходиш на църква? При Петър Велев. Твоя приятел Петър Велев, ще го побъркаме и ще го пратиме в Лудница. Запомни каквото ти казвам. И какво става? Внасят някакви отрови в моето мазе, което се води 24-то на Петър Велев. И побъркаха една жена, която е роднина на Станко Тодоров. Ама работа е в това, че нейният мъж вземал моето мазе и се настанил там. И вика, ти вземи па некое друго мазе. И след това побъркаха и Бойко, който от другата страна на мазето ми, от четвъртия етаж, и той отиде в психиатър. А Петър Велев, Господ го пази. И накрая па един пастир го каза там, ние знаеме, че Петър Велев, мазето му е пълно с рекия. Да викам, каква рекия, бе? Моето мазе няма рекия. От много сигурно място го знаеме. А откъде го знаят? От полицията. Те им казали, милиционерите, влезнали в моето мазе по документи, ама то не е мое. То аз не съм го вземал, то по документи се води мое. А тя се настанила, баба Гина там. Варила си рекия, имала тук сини сливи, вари си рекия, напълнила мазето, на Петър Велев мазето е пълно с рекия. И пастира знае от сигурно място. От кое сигурно място? От милиционерите. И сега ние сме невинни. Какво сте невинни? Какво сте невинни за тия хора, които са отишли в психиатрия? И затова идват тия шамари, затова идва тая градушка, и затова и нея гонат сега. Защо?
Защо? Защо? Защото е християнка. Тя е сектантка. Той е сектант. Какъв сектант е, че вярва в Бога? Не бой се, апостол Петър казва, радвайте се за такава участ. Ако ви хулят в име Христово, радвайте се. Защото така хулиха пророците, които беха преди вас. А за тех се молете. Тия, които ви гонят, Исус казва, молете се за тия, които ви гонят. Правете им добро на тия, които... Аз питах за Румен Николов, нали, когато ме разпитваше, вика, 7 години затвор съм ти приготвил на тебе. 7 години. Обаче станаха промените. Точно тогава, 79-та. И него вкараха 5 години затвор. Не мене, а него вкараха. И питах там неговите приятели, абе, кой затвор е, дия да му занеса там, да го посета, защото Исус казва да посетаме затворници. И да му кажа, Николов, нали беше ми приготвил 7 години, какво стана сега, ти се озовато? Какво става? Това е, сестро, търпение, имайте търпение, ще видите Бог ще се прослави. Имайте търпение. Ако па страдаме, ако па страдаме, заради Христа, голяма награда имате на небето. Голяма награда имате на небето, ако страдате. Дори само за една дума, за една дума, да кажете, че сте християни, няма да изгубите на наградата си. Няма да изгубите наградата. Ако ви похулят за това, че сте християни, всичко се записва там, записва се. Аз не се радвам за това момче, нека се молиме долу камарци, той е 2 метра и като застана така, викам какво е, какво, е, ти няма да стъпиш там, викам не се знае, дали аз няма да стъпя. Няма да стъпя, защото там на паметника, в двора на църквата са записани имената на моят дядо, Петър Георгиев Мечкаров, на когото аз съм кръстен, е от северната страна на паметник. Загинал в Балканската война за България. А от южната страна Никола Цветанов Белев, чичо ми на баща ми брат, е записан. Загинал в Балканската война, във войната за защита на България. Как да не влизам? Кой ще ми забрани да отида? Не имаш право. Кой ги раздава тия правда? Права. Дошъл вика тук един чужденец и се разпорежда. Какъв чужденец съм аз? Така че не се бой, сестро, не се бойте, ако ви хулят за Христово име. Въздайте слава на Бога. Радвайте се, ако такова нещо става в живота. Кажи си се. Искам да представя Господа Исус. Добре. За поледен път показа милост към мене. Пак с моите българи на история, този път беше много отбелител. И карах една седмица само на билки, но накрая живота ми смисъл антибиотик, някакъв нов, много хубав, от Малта, ще го вземеш. И аз взимах и след половин час започва реакция страшна. Първо задушила гърло ми, след това устните ми се обърнаха, цялата се пиздил, плюски. Аз се сетих, че съм направила алергична реакция. Там се обадих на бърза помощ, на дойдоха. Тръгнаха ми базон, веносно. И най-важното беше, че ние говорих ми за Бог. Лекарите влезна и видя и кой, о, ма ние имаме тук християнка, имаме вярваш, да ми той вярваш. И сестрата и тя се оказа вярваща. И ми дай Боже. И стояха половин час във къща и непрекъснато сме говорили на Бога. И слава на Бога, нещата се разминаха по-леко. Защото аз знам от тези реакции, какви последици има след това. Благодаря на Бога. Слава на Бога! Слава, слава! Жив е Господ! Добре, друг, кажи се.
Аз искам да се представя Бога и за Любославчо. Любославчо стан малко по-друг, по-разбран така, по-спокоен. Аз и Бог винаги ми помага. Той като почна всичко да разхвърля и аз викам, Господи, направи така, ти знаеш какво да му направиш, да не разхвърлям. И вече ми глава боли да събира, той просто хвърля. И след малко той седна, се успокоя, не хвърля ми нищо. Ами ето, така, ето пътя, ще се молиш. Моля. Ми моли се и той Господ действа. И аз се моля се, а тук беше видение минали път, че Любослав на колена стои и ръцете му вързани. Да му помогнем на него молитва. Може би Любослав моли се, той нали не ни казва, а ето видение качели, може би се моли той. Да се подкрепи и него ние в молитвата. Ами, добре. Така, и искам още да прославя Бога. Аз като дошла тук, това сигурно вече преди 5 години вече с Любославчо, имах много литература, имах и къде не сме ходили, ви сигурно знаете, при Врачки, при Качовски, Мачовски, Иванка, насекали по и при много ходили, но всичко после сме изгорили тук. Много литература съм изгорила. И така често, даже минали път ви пак говорите за литература, там ако има лоши, изхвърляте. И аз изведнъж, аз мисля, че всичко, даже време от време погледнам, а то книги много, не мога да ги видим всички, а вика нищо няма. Изведнъж нещо ми се казва да пак да проверим. И една вечер дошла от Любослав и застанах и почнах, зяпам, къде не нема тука, вадим. И си намерих една книга и само като прочела, че факт издат. Забавна Библия, само да видите какво пише. И викам да ви донесем на вас какво искате да правите, но аз за това се занам. За кого ми на мене? Си карам дявол в къща. Не, ама какво да правя, печка не боли. Значи ако прочетете там за всички главите на Библия, как си ги партийци толкуват. И тя била забавна Библия. Няма забавна Библия. Няма такава Библия забавна. А тя седи в нас много отдавна и аз сега я открила, просто сигурно Святий Дух ми подсказал, отиди и рови, там имаш нещо. А аз не знаю, обаче една вечер нещо оставих всичко и я намерих. Виж каква снимка има отпред. А снимка, да, и рогата, а и пише парт издат, значи партийно издателство. А що ми партийно издателство? И забавно. Значи, какво забавно? Трябва да се забавляйте с Библията. Така, един фрагмент тук малко да ви прочета. Ученият Фрере, който учи Фрере, някои французи си го, казва, ако това е така, значи проститутката Раап е била вдъхновена от Бога, което е доста странно. По-скоро трябва да се признае, че тази Раап, като предателка на родината си, на чужди народ, на чужд варварски народ. Чувате ли? И това ти седи в къщата. Да, е толкова. На чужд варварски народ е била просто престъпна твар, достойна за най-жестоко наказание. И това ти седи в къщата. Какъв варварски народ са евреите? Какъв варварски народ? И Раап, понеже той нали, не ги е предала уния. Аз вчера им разправям за един. А какво трябваше да направи? Да ги предаде. Какъв е това, професор? Да ставаме предатели. Това ли искат? Мобилизирали мой братовчет. От казармата ги мобилизирали. И ги пращат некъде в планината да търсят партизани. И върват на 10 метър, там един войник, тук един войник. И върват из гората. И той вижда, че в един храст, Петър се казва и той, в един храст се е скрил някакъв човек. Минава по край храста и му казва така, да не дига шум. Минава по край него и си заминава. А за главата на един партизанин по това време даваха по 100 000 лева.
За 100 хиляди може да си направи къща и обори, да си купи и крави, и добитък, и така нататък. А той не го предаде. Нали? Идва 9 септември, арестуват го. Докладвано е, че той е ходил да търси партизани по гората. И тия дето са ходили да търсят партизани, всички да ги трепат. Без изключение. И когато го викат него и му казват, Петър Димитров да излиза, той излиза и казва на там, братя българи, все некоя ще се умира, дойде и моя край. С Богом! Обаче го вкарват в една стая. И там седи един мъж на един стол и го пита, ти мене познаваш ли? Той го поглежда и вика, не те познавам. Гледай се малко по-хубо. Ма кво те гледам, ако не съм те виждал? Ти ходи да гониш, да търсиш партизани. Ходих, мобилизираха ме, какво да правя? Ами, там като минаваше из гората, в един храст имаше един човек. Ти какво му каза? Ми казах му да не се обажда. Какво, как направи това? Еми е така му казах, да мълчи. Това ти спаси душата. Това ти спаси живота. Сега от тук тръгваш, по шосето минаваш и вървиш само по шосето, защото сме издали заповед, ако видят някой по нивите и по полето да стрелят без предупреждение. Но който върви по шосето да не го закачат. И той доживя до дълбока старост. Той предател ли е? Предател ли е той? Ми той трябваше да го предаде, да убият, да вземе парите. Еми той така ги учи хората. Така ги учи. Еми Раф, ако беше ги предал, щеха да ги убият. И като ги убият, Раф няма ли да получи шамар след това? Проститутката, Раф, проститутката, не знам какво. И това е само едно стикче. Това, цялото е пълно с такива боклуци. Еврейският народ бил нечестив варварски народ. Какъв нечестив варварски народ? Той е единственият между народите, който има законодателство. Законодателът е Бог. И са се чудили околните народи, тогава са имали такова равноправие между народа в Израел. Брат Христо, нещо дигаш. Поляк ли е автор? Моля? Автор е мой поляк. Абе, къв ще да е? Поляк е антихрист. Забавна Библия. И коя е тази забавна? И това учат децата и учат Лео Таксил. Атеистичната литература книгите, които убедително и същевременно бляскаво и остроумно опровергават безсмислиците на Библията. Така започва. Безсмислици. Парчете и копата за боклук. Брат Георгия, да и някой друг. Колко може даже да се изгори? Да, да се изгори, ама няма печка си. Аз няма печка си. Ма там друг. Еми, сигурно има още такива и за това любослап е на това ден. Аз не е никам една вечер така и просто ми нещо не търси, да търси още. Търси. Там стоя така, както вие сега помалко. То какво за Моисей говоря? То там за... Ако е жив този автор, или ако е преминал, сега ще види измислите на Библията. Долу ще ги види. За едно да се е покаял. Друг да прослави Бога. Ама по-късно, защото времето лети, ще кажем после пак. Се молим за... Аз забравих да кажем, искаме за мене да се помолим. Тук правихме изследвания на очи, нали? Тук молихме се малко. Не мога да ми открият от какво там... И сега открили ми много страшно нещо. Запушени кръвеносни артерии. Ето нещо, сън или какви, една 40%, една 65%. И сега ми записали час за 3 месеца, контрол и операция, иначе не може, остала инсулт да получи. Да се помолиме, ще се молиме, да се молиме Господ да подейства, защото те сега, лекарите, това им е... Операция, операция, операция. Да. Давай операция. След 3 месеца ще оперираме. Да, опасно. Ами артерия, всяка операция е опасна. Има един доктор Андреев, който е написал една книга «Конспирация против здравето на народа». Конспирация против здравето на народа.
Не съм сигурен, но ми се струва, че в Съединените щати само за една година са направени излишни, ненужни операции за около 10 милиарда лева. И са ги разкрили, са ги набутали по затворите. Операции 2000, операция 5000, операция и само за операции мислят. И тия се учат нашите от тех и що му отидеш при него операция. Трябва да направим операция. Да се помолим. Сега, не ви казвам да не ходите на лекар. Не ви казвам да не се оперират като има нужда. Мен ме прати там лекар от напремето от завода. Вика, отиви да се оперираш, отиви на хирург, трябва да се оперираш апандисит. И аз отивам там, ама Господ винаги ме е водил така при такива лекари, къде винаги ме е пазил. Знае къде е, а он не ме прати на операция. Вика, застани до стената, дигни си десния крак. Боли ли те? Не ме боли. А кво те боли? Еми тука ме боли от десно. Еми това е минава някаква песеченка. Ме къде те праща това доктор да те оперира? Ако беше друг, айде, легай. Легай, давай, операции. Когато ви кажат за операция, идете и при друг лекар, и при трети лекар. И се съветвайте, има християнски, лекарски, евангелски съюз. Асоциация на лекарите християни, така. Греси от Баптистката църква на Николай Неделчев е неква ръководителка на този съюз. Ако някой го интересува, тия хора са християни, няма да смеят да ви изложат, че ви кажат истината. Не бързайте с операциите. Идете при втори лекар, идете при трети лекар. Ето имаме случай с Здравка, която беше пердена очите. Отиде при втори лекар, отиде при трети лекар. Тримата лекари са единодушни, роднина и едина там близък. Трябва да се оперира. Църквата се моли за Здравка, пердетата изчезнаха. Лекарът й даде някакви такива капки да си капе, обаче възпалиха и се очите. И тя отива и вика, бе, ти си избъркал капките, нещо ми се възпалиха очите. И той, я да видя. Ма какви пердета, бе, ти немаш пердета, бе. Ма къде са пердетата? И ми вика, не знам. Нема ги. И Господ ги премахна ги. Ами за сестра тая от Пловдив, как се казва? Дето е и царю. Катя. Сестра Катя от Пловдив. 6 диоптера имаше такива лещи. И след това гледа с очила 6 до 12 диоптера и нищо не вижда. И отива в НДК-то и казва, сестра Цветанка, на тебе ли беше казал? Абе, нещо светна в окото ми. И тя вика, бе, малки да слушаме, бе, какво ти е светнало в окото? Абе, другото око нещо се свлече. Абе, мълчи да слушаме човека, бе. Отива си дома, взима Библията и почва да чете. Маха лещи, маха очила и дойде и брат Лазар я снима и отворихме Библията да чете за Нееман там, нали, как дойде от Сирия да бъде и се. И тя си чете без очила. На 80 и толкова години. Това Господ го прави. Непременно трябва да се оперираш. Пердето и не знам какво си. Не казваме, че непременно Бог ще ви изцери. Ама опитайте. Опитайте Бога и вижте, че Той е благ. Кажи се. Аз искам да поставя Господа в миналата седмица. Аз съм кърмачка, кърмя и ми да? Съм в кърдата и много ми болиш. И ни отидохме в една църква. Там се налях със светена вода, попа се поговори за мене и понеделник вечерта нищо ми нямаше, слава на Господа. И ми слава на Бога. Слава на Бога, пък там владиката вика, не съм му разрешил да се моли за болни. Нали? Защо трябва да му разрешава? Това им е техна работа. Това е техна задача да се молят за болни. Господ да се прослави във всички църкви, да се прослави с пастири, свещеници, да, заповядам. Предлагам да се помолим на Ценкия баща. Не е добре. За кой? На Ценка баща.
Pa šta je? Ne, bre, to je prostatata li imaš? Ne, možda pomislim, razbratu. Raz, dobre. Prostatata. Dobre, drug, ima li da se molim? За покаяние на страната и народа ви, включително управници, добри и лоши Господ ти е дал. Няма да се молим за грабителите, но Господ се моли, да се молим Господ да ме освободи мен и всички подобни на мен. Имам проблеми в 7 области, нямам да ги изреждам. Господ да... Одейства и само нещо за ушите ми да нещо заплъхват и да защити труда на ръцете ми. Толкова Господ да покаже милост към мен и да благодаря на Бога за подобрението, което чувствам от днес. Може би от вчера започна, но благодаря на Бога. Ама какво е, краката ли въобще? А цялото здравословно състояние. Еми слава на Бога! Слава на Бога, панче! Сега, за тия, които повтарям, които дойдоха по-късно, обади ми се, нали, аз си забравих телефона вчера на село и са ме търсили, виждам 37 неосъществени разговори и едно братче се е обаждало от провинцията, три пъти е чул глас. Точно не мога да ви го предам, но със свои думи. Молете се да бъдат разкрити в България и разобличени. Точно не мога думите да ви кажа, но коварството на, аз го записах, мога забравя и дома, коварството на нечестиви човеци, които правят планове за да вършат зло в България. Нали, говори се, казвам ви го, че нечестиви човеци подготвят революция, война тук в България да си избием едни други. Молете се тия нечестивци да бъдат разкрити. Коварни, нечестиви човеци. Замисъл, точно така. Молете се да бъде разкрит замисъла на коварните и нечестиви човеци за България. Бог може да ги разкрие. Знаете с този Аман, какъв беше той? Нечестив, коварен човек, който искаше да унищожи Мардукей и да избие израелския народ, Божия народ. И измисли там да направи, там да се кланят на един изтокан и като не се покланят, той знае, че те няма да се покланят. Те ще устоят, защото се кланят на своя Бог. А той пише тук, че било нечестиво племе, било еврей. Еми, ще си отговарят за тия дела. Да се молиме, Бог ще ги разкрие. До един да ги разкрие всички нечестиви. Така че нечестивите намерения вече прозират от собствените им изказвания. Станишев какво казва? Че им трябва човек, който да не се колебае да реже... Да реже глави. Живо месо. Да реже живо месо. Да реже живо месо. Е, не съм го чул. Еми, значи им трябват бакали, такива касапи. Касапи. Ами той е човек, пък Господ мое да го употреби, да разкрие нечестивите им дела, казвам. Милка, да се помолим, денонощно е с много силни болки. Денонощно и не може да говори, много е зле. Запли, какво е? Астра Милка е много зле. Абе, молиме се за нея, милост за тая душичка, милост, не знаем защо Господ мълчи. Молиме се колко пъти, винаги се молиме за нея. Не знам какво стана тогава, нещо... Пропуснах да кажа, една сестра, Емилия, може би някой я знае, тя тук сядаше обикновено, които се дават обидени от проведени, ми се обади по домашния телефон. Не може да дойде, защото нещо има проблеми с краката. Да. Каза така, имам някакво смущение духа. Вика, кажи ми конкретно какво. А ви имам смущение духа, че греха в България се увеличава и че ще има наказания. Какво да правим, сестро? Ами да се моля Господ да покаже милост към България. Еми, това ще правим. Милост, Господи. Милост. За малки и големи. Кажи се. За Бабата да се молим, Господ знае. За кой? За Бабата. Абе, баба ти ми се обади в неделя, че е спала добре, ръката не я боли, краката не я болят. Сега пак ли я заболеха? Пак. Ами, има нещо причина.
Ще се молиме, добре. Ами да се изправим, че времето си лети. О, мило за тоя дом. Тия нейни синове и тоя мъж. Пият ли? Ами не знам. Еми не знаеш, ама оттам е проблема. Аз искам да си трябва Здравка да предложа от Красно село. Добре, Здравка от Красно село и Здравка, другата Здравка, дето е получила инсулт. По-добре, Брешкова, по-добре, говора и се възстановява. Макар че лекарите беха казали, ими не, станало е лошо, никакъв инсулт. И може ли да не може да говори, да не може да ходи, и ръката е парализирана, и нема инсулт, нема нищо. И айде, тя е на 86 години, изписвайте я да си отива дома. Ще се молиме, не на 100 години да е, и е болен човек, пак ще се моли. Добре. Друго. И за твоя дом. И за всички домове. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, Отче святи и праведни, погледни на България, погледни на християните в България, през кръвта на Исус Христос, през жертвата на Твоя Син, и приеми ни и опази ни от нечестиви човеци. Господи, аз вярвам, че този глас, когато ми говори на времето, ще очиста земята ви от това извратено и нечестиво поколение. Ние те молиме тия нечестивци и извратени човеци да ги разкриеш, да бъдат изобличени, да им се даде дух на покаяние, за да се спасат. Господи, молиме те да осуетиш плановете и намеренията на коварни нечестивци за България. Защити България, Господи! Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Слава да бъде на името Ти. Господи, защити, опази България. Опази ни от вътрешни междуособици. Опази ни, Господи, от братоубийство. Господи, да не се настройват едни групи срещу други. Молиме Те, Господи, опази страната ни от природни бедствия. Тези градушки, които попариха половината България, са като бащински наказания да се опомни този народ и да се свести. Но Ти, ако не го привлечеш към себе си, нищо не може да се получи. Затова Те молиме, привличай народа ни. Води българския народ към покаяние. Води българския народ към спасение. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме, Отче святи и правени в името на Исус, духовно пробуждане и съживление в България. Амин. Истинско! Амин. Не го искаме нито от изток, нито от запад. Искаме го от небето. Халелуя! Така както дойде на Петдесетница в Йерусалим, да дойде и в София. Слава да бъде на име. Халелуя! Господи, помилвай ни, всички ние сме съгрешавали и сме Те оскърбявали и поради нашите грехове Ти си бил бит, наранен, унижаван. Молите, Господи, за тази сестра и за всички брата и сестри, които ги унижават заради името Ти. Въздай им стократно, Господи. Благослови и помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те сега за болните. Простирай ръцете си и изцерявай, Господи. Ето писано е за Тебе, Исусе, че доведаха много човеци и Ти всичките ги изцери и изцеряваше всяка болест и всяка немощ у народа. И ние Те молиме сега да изцериш, молиме Те, в това събрание всяка немощ и всяка болест. Молиме Те, Исусе, да ни докоснеш с Твоята невидима ръка, да ни докоснеш с Твоят дух, да ни докоснеш с Твоето Слово, защото Ти сам казваш, че в думите Ти има дух и живот. И затова Те молиме с Божия дух да ни докоснеш, който дава живот с животворящия Божий дух и да ни изцеряваш. И Те молиме, Господи, изцери пердетата и артериите и вените в очите на тази сестра.
Молиме те, Господи, ти си мощен да промениш нещата. Ето аз един ден сутрин се събудих, когато бех отровен и нищо не виждах. Никакви букви. Лекарите писаха необяснимо изменение на кръвоносните съдове в очните дана. Но сега чета без очила. Господи, благодаря ти! Благодаря ти! Моля те и за тази сестра да изцериш вените, артерите, в очните дана и да не се налага операция. Молиме те, изцери и помилвай я. Молиме те, изцерявай ни, Господи, и премахли глаукоми, изцерявай, Господи, късогледство, изцерявай дългогледство. Моля те, нормализирай зрението на моите брати и сестри. Изцерявай глухота, премахвай, Господи, нарушено чуване и зрение. Премахвай синузити. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай, Господи, смущение в главите и в мислите. Ето има много млади хора, които се оплакват, че лукавия се набърква в мислите им, че им праща нечестиви помисли. Моля те, защити ги, Господи! Бронирай ги, Господи! Развържи ги и смамри тия нечестивци, които смущават мислите на моите сестри и братя. Слава да бъде на името ти, алелуя! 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 Господи, изцерявай бели дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай и стопявай туморни образования, ракови образования. Господи, изцерявай духовни заболявания и душевни заболявания. Сине Давидов, смили се, мили се, Господи, за Виолина и дай съвършено изцерение на крака й, да зарасне правилно. Молиме те, Господи, за Кристина, привлечи я към себе си, промени я и освободи ума и сърцето й от атаките на лукавия. В името на Господ Исус Христос ви заповядвам всички болестни и нечисти духове. Махайте се от това събрание. Магьоснически духове. Идете там, където са ви изпратили, откъдето са ви изпратили. Разпръснете се от домовете на християните, магьоснически духове. Господи, защити домовете на християните. Слава да бъде на името ти, алелуя. В името на Исус. Господи, Душе святи, чрез силата на изцерението в Исусовото име, изцерявай. Изцерявай бъбреци, изцерявай стомаси, премахвай гастрити, колити, язви, панкреаси, жлъчки, изцерявай. Молиме те, изцерявай, Господи. Молиме те за този човек Христо от Долно Камарци. Изцери го от този кокош и трън. Операции 5 пъти са му правили и пак се появява. Смили се за него. Господи, молиме те за това детенце Даниел от аутизъм. Подари спасително покаяние на майката, бащата, бабите, дедите, да се покаят всички и той род да се спаси. Прадядо им беше православен свещеник. Господи, в тях има закърмена вяра. Те вярват, надяват се, но не знаят нито как да се молят, нито как да вярват, за това те молиме, тия човеци ги привлечи и в утрешния ден, моля те, направи ги чудесна почва за благовестие, Божието Слово да покълне в душите им, да се роди, да изкласи, да даде добър плод за вечен живот и детенцето да бъде изцерено в подкрепа на благовестието. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Милост за тия деца! Не знаеме колко хиляди са и в България, сигурно. Не знаеме, но знаеме, че причината е греха.
И ние виждаме колко народ страда поради немарливост, немарливо отношение към греха. Ние те молиме, Господи, за всички, които са се отклонили и са отпаднали от вярата. Привлечи ги към себе си, говори им като на блудния син, да престанат да пасат свините на антихристите и да се обърнат към Син Отец. И ти ги чакаш да ги пригърнеш, да ги целунеш, да ги благословиш, да ги помилваш. Господи, благослови ги, където и да са, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти за брат Панталей, за това и церени и му дай съвършено здраве и съвършен мир в душата му. Благодариме Ти, Господи, за всички изцерени и благословения през нашия живот. Ти си ни пазил и тогава, когато ние не сме знаели, че има някаква опасност. Благодариме Ти, че си ни опазил. Благодариме Ти, че си ни помагал. Благодариме Ти, че си ни изцерявал. Благодариме Ти, Господи, и Те молиме утрешния ден да бъде една нова Петдесетница. Господи, излей духът си там на площадите. Опомни ги да се свестат и опомнят. Господи, смили се над народа ни. Защити ни от нечестиви управници, защото е писано: при мъдри управници целият народ благоденства. При глупави управници целият народ страда. Господи, искаме мъдри управници. Мъдри управници с мъдри сърца, чисти ръце. Такива човеци издигни, Господи. Мощен си, вярваме, защото е писано в Твоето Слово. Бог сваля царе, Бог издига царе. Бог сваля управници, Бог издига управници. Искаме помазаници Господни да бъдат канали за благословение на целия народ. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те, Господи, смили се за домовете ни. Молиме Ти за тия, които са без работа, Господи, помогни да си намерят работа. Молиме Те за Ели, помогни да си намери работа, Господи. Не може да се оправи с тия деца. Помогни, промисли за друга работа. Молиме Те за Красимир, промисли за друга работа. Подходяща за него работа, Господи, да си изкарва прехраната. Молиме Те за всички други, за Русица, за Йонка, за Ангел, за другата Русица, за дъщеря и Наташа. Господи, промисли за работа, те са без работа и търсят работа. Помогни им да си намеря работа, а тия, които работят, пази ги, помагай им. Господи, молиме Те за бизнеса на Твоите синове и дъщери. Отвори врати, отвори и дай, Господи, да идват поръчки и работата да върви. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Молиме Те, Господи, Сине Давидов, в утрешния ден на това място, във всички амбони, откъдето ще се проповядва Словото и ще си припомним за Петдесетница. Изливай духа си върху народа си. Изливай благодата си върху народа си. Господи, благодариме Ти. Слава Тебе, Исусе, Сина Давидов. Слава Тебе, Господи. И цела нощ да викаме към Тебе, няма да ни омръзне, защото ни докосваш с Твоята нежна благодат. Ние Те молиме, Боже, понеже си казал да не бъдем многословни, и сега ще прекратим нашата молитва, като искаме да Ти се помолиме с молитвата, която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение,
но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живопроящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. За мислите в умовете на някои млади хора. Мисли, които ми се набъркват. Да, да, да. Защото не само млади, на мен някои ми се набъркват. Еми, на мен и аз количвам се. И това ми дойде. Кръвта на Господа Исуса Христа да е върху цялата сила на сатаната ми нада да изпърта и всички болести не му се сега гледа. Бърк духове ми чести. Амин. Вижте сега, преди да застанете на молитва, нали обаждат ми се и мъже, и жени, и момчета, и момичета, че ги атакуват най-различни мисли. Не правете нищо, замълчете. В Откровение пише, настана мълчание на небето. Значи има нужда от мълчание, за да може да се освободите, защото вие търчите, това работи, това, он е работил, онова и после и бързо да си изкаже молитвата. Той, дето го отхвърлихме тук, вика, нали пише там нещо, което е верно. Абе, Господи, има мач сега, извинявай, ама бързам за 5 минути, да ще се помоля, че след 5 минути има мач. Не става така. Дайте си сметка пред кого стоите. Първо си дайте сметка пред кого стоите. И не се разсейвате на лево на дясно, защото това е работа на дявола. Това не сте вие. Той иска да ви разсипе молитвата и да нема молитва, само да бърборите. Мълчете малко, прочетете некоя глава от Библията, особено вечерно време, прочетете некой псалом. Псалмите са молитви. И там разсъждавайте. И като почнете да се молите, не бързайте. Бам! Но това, тук един път брат Пламен каза. Бръка ми лукавия, не мога да кажа отче наш до средата и нека да ми замине мислата. Пет пъти се върнах и на петия път я казах до край. Дяволе, 10 пъти ако трябваше да я кажа, но отче наш ще я кажа да мине и през ума ми, и през сърцето ми и така ще ти се наложи. И ще се наложите и той ще бега от вас.
А не се пак ни чосвайте, оле, мина ми една мисъл през главата. Еми, мина и през моята глава мина. Некой е казал там, че, нали знаете това пример? Мислите са като птиците. Те минават над главите ми. Но ние имаме власт да не им разрешим да си правят гнезда на главите. Дали тя може да мине тая мисъл и да си замине и казва, не е от мене дявол, това не го признавам. Това е твоя работа, махай се от мен. И не ги приемайте сега да се задълбочавате в тия мисли. И кръвта на Исус, в името на Исус, махайте, кръвта на Исус. Аз съм ви казвал, но тия, които не са чули, отивам на село, не е заказва никакви мърсоти, беха наслагали по бубките ми, на кревата, мърсоти. И като клонеших да се моля, очисти къщата, блокирана, не мога да се моля, не мога да говоря въобще нищо. И казах, кръвта на Исус, върху тебе магиоснически душе. И чувам глас, който казва, умрял човек няма кръв. И аз се замисля и викам, да, така е, умрял човек, няма кръв. Като умре човек, кръвта става на вода. Обаче дяволе, моя Господ Исус Христос не е умрял. Той е възкръснал и е жив. И за тебе е приготвена една голема верига. Архангел Михаил ще те върне, ще върже там и ще те пърли в огненото е. Вън от къщата ми! Всичко изчезна и дойде сила и благодат, тя си продължи да се моля. И магиите на магиосниците не можаха да минат. Затова има, това е духовна война. Нали? Не се плашете. Той, който във вас е по-силен от той, който е в магиосник. Правът наистина е сега тая Галина, като се обажда, вика сутрин стана на това жито изсипано, боклуци, треби, некакви правят. Те пък като видят, че тя се плаши, те пък още повече. Ама не се бойте, не се бойте, това, което е във вас е по-силен от тях. И те ще патат, те ще пищат, защото после децата и внуците им ще почнат да страдат. Тия духове се връщат върху децата, те не си дават сметка, магиосните. Или върху най-близки. А те знаят, че като се върне магията обратно е страшна работа. Казвай, по-натам. Виолина ли беше? Виолина, да, от Брезник. Една така черна химикалка, за момент не видях, ама какво пише, не разбрах. Да не би тя да е използвала, тя мисля, че е художничка, била е в Италия, учила там 4 години, и да не би художниците правят експерименти, вземе това четката и остави ръката сама да рисува. И тя рисува. И после зрители, и каква космическа енергия, какво космическо, а то е дявол. Това се казва автоматично рисуване или автоматично писане. Логинова, една служителка в Генералния щаб на България по времето на, кой беше там, Желю Желев, побърка маса генерали с това автоматично писане. Та го носиха в Израел да го изследват, та не знам какво да правят, па то било българско, върнаха си го. Добре, че се роди един там, дойде един, какъв беше, Сталински, министър на отбраната и заповяда да затрупат тая дупка в Царичина и тия ги изоволни там и ги изгони, гадатели. В Генералния щаб гадатели са автоматично писани, какво е това? Аз ще я питам по телефона, ще изобада на Виолина, но е възможно. Възможно е, защото те вярват, некои от тях, че некой велик художник ще хване ръката им, духа на великия художник и ще нарисува нещо страшно. И като го нарисува, ще се събуди в Адапо. А то не е велик художник. Той е самият дявол, той е художник. Той е наречен художник и артист. За Христо долно към Акци. Има на петата три операции. Една подцинкована скоба, така виждам, за момент. Подцинкована скоба. Да, не е нова, но и не е... Той ходи с един подцинкован бастун. Точно такъв бастун подцинкован. Панчо, има ли някой друг, ако има, или да не губи връх?
за Николай и за Лиляна. Значи виждам една сонда. Нали има големи сонди, които проверяват състава на Земята. Само че тя тази сонда е като свредел, голям свредел. Тази сонда обаче не е влязла в Земята, се движи вертикално. Върху камиона, върху постановката, която се намира, се движи на празен ход. Де-факто не си върши работа. Това виждам за тях. На празен ход върти. Абе, той се съди с тия хора, нали знаете, християните не ни е много. Не ни се препоръча много да се съди. Нали, те не му платиха болничите. Ами на мен не ги платиха. Ами те са, той ка бъдат христограмите. Приемат ме в прединфарктно състояние в Пирогов и ми дават 6 дена отпуск. Оттам ме пратиха, аз съм бил отровен тогава, ме пратиха в тая болница за отравяне с тежки метали. И лекарът, който ги приема, ми казва, имаме само 8 легла за цяла България от отровени с тежки метали. Но като виждам само лице и израза ти, може всеки момент да паднеш и да умреш тук пред вратата ми, затова те приемам. 13 дена ми правят изследвания. Отровен с тежки метали. Мед, олово, кала и други неща. Изписват ме с диагноза. Здрав и трудоспособен. Всички параклинични изследвания в нормални стойности. Аз не мога да хода. Едвам се прибрах до дома и легам и викам, Господи, край, това е до тук, че умирам. Но преди да влезна, да се прибера, минах през поликлиниката и казвам, абе, много съм зле, не съм закусил, може ли да ми вземете кръв и урина? Може веднага. Почват да ми взимат кръв, кръвта се засирва в епроветката. Това виждали сте? Не. В епроветката черна кръв. И отидах си на другия ден, идва доктор Филипова, замесваше тази районната, беше отишла на почивка. Идва и казва, къде живее тук Петър Велев? Викам, аз съм Петър. Веднага трябва да постъпиш в болницата. И аз си давам епикриза. Здрав и трудоспособен, всички параклинични изследвания в нормални стойности. 10-20 души лекари се подписали там. Главен лекар, началник на болница, началник на отделение, лекуваш лекар, не знам какъв, един клуб лекари. Само този, как беше там по нервите, невролога, той каза, няма да подпиша тази. Това е лъжа. Това не е верно, няма да я подпиша. Наскоро вика един, подписах една тук епикризма и той падна вика тук в коридора пред моята врата и умре човека. И аз къде ще седя? Няма да я подпиша. Викам, изписвайте ме, прибирам се, за нас съм 13 дена болнични там в, нали, в завода. И тя беше сменили докторка, там служи една друга лекарка. Не искам да кажа нещо, защото знаете, тук че има турци, за които се молим, не че са турци, тя туркина, тя не е виновна. Вика, директора каза да не ти признаваме твоите болнични. И аз пред нея. Прас, прас, прас и вкочето. Чао. И не имам проблеми. Сега той се съди 2 години за едни болничета. Абе, скъсай ги тия болнични, не се разправите. Опак и хора, как че се... Той е бил на... Работа отпърнала на едно парченце, отхвъртнало и го ударило в окото. И отива в болница, да му лекуват окото и му дават болнични, не му признават болнични. И само се съди и оди и дава пари по съдилища, бе, спри с тия съдилища, спри. Той си мисли сега, нали, че има и такива лихви, като ги осъди и какво ще става. Не се разправи с тях. Почвай си друга работа и това е. Верно, увреден си, бил си на работа, обаче опак и хора, как ще разбереш? Така, за нечестивите човеци и тези, които имат нечестиви планове, значи виждам един мъж с черен костюм, бяга и носи един куфър и го хвърли. Куфър... Го ли изнесе през границата? Не. Прилича ми на премиера, но не казвам, че е премиера.
тича и хвърля куфара. Изглежда куфара е пълен с пари. Абе, не знам дали е пълен с пари, или е пълен с грехове. Защото тия куфари и тия торби обикновено са нашите грехове или раници, ако си ги носим. А може и грижи. Абе, не е лесно. Не е. Ако мен ме сложат там или Панчо го сложат за премиер, не знам как се оправя. Не е лесно, тая работа не е лесно. Обаче не може. Аз съм свидетел и ги слушам хората там вечерно време казват. Не мога, този човек ме гледа в очите и ме лъже. Те го разбират, че лъже. Колко пъти аз го виждам, че ме лъже. Дали? Сега в момента България и българите са най-зле. Не са били по-зле от друг път. Но не е верно това. Аз съм бил много по-зле. По-зле нямаше чисело меко, нямаше нищо. Нищо нямаше. Пазар е пълен. Ми излез по пазара и виж. Много зле. И въпреки това, верно, и заплатите са малки, и пенсиите малки. Ама какво ще ги сравнява с уния пенсии по 15 и 20 лева? 15 лева пенсия. И сега, говори истината, защото ще ме лъжи. И втората лъжа беше, която аз го хванах, че лъжи, премиера. По времето на тройната коалиция са освоени, България е била на пето место по освояване на тия европейски... Не, не, нищо не са освоявали. И стана едно честно, не ми каза. По време на тройната коалиция освоените фондове са равни на нула. И той е, ми аз така ми дадаха такива. Абе, какво говориш лъжи? Нула! И да не говорим и за други. Абе, не може да имаш доверие на такъв човек. Морал трябва, морал искат хората сега. Хората в България са глупаци. Тия хора са излезнаха с висше образование, по две висше образование. Как ще ги лъжиш? Така ще ги гледаш, почини ще ги лъжиш. Какво да ги правим? Обаче Христо е прав. Такива управници ни праща Господ, защото не се каеме. Ако се покаеме, той ще дойде и ще вика, моля ви се, детето му мира, дай да се моли. Това ще стане. Дама ние не се каеме. За болестите, многото болести, за които се моли, чувам тази песен, днес красиви речи и молби. Нито песни е живота ми. Така. Всичко има от Тебе, о Христе. Това е песен. Всичко има. И здраве, и церение, и вода, и хляб. Нема страшно. Не бойте се. Така, за хората, които се намират по площадите, ми мина следната мисъл. Искат материално. Не, това е материалното, но хората, които излизат, младежи, хубави семейства, искаме вече морални управници. Искаме хора с морал. Стига лъжи. И стига лъжи, стига измами. Така че, Панчо, извинава, има тази мисъл, ти е дошла от друго место. От друго место ти е дошла. Патриарх Неофит излезе онзи ден и каза да има добруване на народа. Нито един свещенослужител не е излязал и не е казал. Ама той не смее да излезе свещеник. Как ще излезе свещеник, а не ще го уволнат после? Ама не трябва, църквата на мълчанието има специално предаване в СКАТ. Църквата на мълчание. Защо мълчи църква? Защото е страх. А такива ли беха апостолите? Такива ли беха първите християни? Ама, има и такива, дето не ги е страх. Ама като тия, дето не ги е страх, или отиват от затвора, или правят опит да ги ликвидират, или ги пращат там по лудогорието да стават там свещеници и пастири. Едно детенце от
Моля? Едно детенце от Пловдив, разработник. Чакай, Панчо, стой. Държаше един плакат от цитат от Библията. Когато нечестивите управляват народа, страда. Страда. Когато праведните управляват народа, Това е истината. Какво ще го сукам? Това е истината. Когато нечестиви човеци управляват, целият народ страда. Тия протести са и форум за... И много други. Да, да излезнат и да изявят. Ето това детенце излезнало и проповядва слово. Сега, тия пастири, тия вярващи, дето носят тия плакати, не ни е там място. Ние ще се молиме Господ да разкрие нечестивите. Защото ще ви подлъжат и ще отидете да викате там, дето не трябва. Нема да се, нали, чувам и тук има хора, и Панчо да не ми се сърди, ама и той ми свидва да гласува за Волен Сидеров. Жоро на Веска гласувал за Жоро. Еми, видехте ли го къв човек? Нали го видехте се? Бог допусна да го види целия народ, какво представлява. Е, да го види. Е, като се молиме, Бог ще ги разкрива. Давай на там. За безработните. Жътвата е богата, работниците са малко. Безработните да търсят начин да благовестват, Бог ще промисли. Защото първата работа, която Исус каза, идете по целия свят и проповядайте Евангелието на всяка твар. И тогава ще се другото ще дойде. Благодаря. Когато брат Димитър се молиш и гониш тия нечестиви, аз гледах едни малки човечета, е колко пръстите ми, толкави, с някакви шлемове му отзад, като на тия на полицаите шлемовете, нали, дълги такива, и бегат. Едно насам, друго натам, бегат, фърчат, а те са такива са пред лицето на Бога. Ама пред нашите въображения са някакви грамадни великани. А пред Бога са такива като мухи. Като мухи са. И бягат. И имаше помазание. И оня път ми казах и на Цецка, когато за брат Димитър помазва. Аз усещам, е така ме посещава сила отгоре. Когато той ги помазва, когато се моли, когато ги занесете там, и ако те ги вземат така с пренебрежение, оскърбявате Святия Дух. Оскърбявате Бога. И затова ви моля, ако човека не иска да се молиме върху негова дреха, не го насилвайте на сила. Не го насилвайте, това е оскърбление за Святия Дух. Ние се молиме, Господ ги освети, а вие там не ми трябва. И като не ти трябва, какво става оскърбява се Святия Дух? Питайте го, искаш ли да се молиме на една дреха за твоето изцеление? Искам. Давай дрехата. Иначе не дейте, не го правете. Защото аз знам какво правите. Сина ви или дъщеря ви живее незаконно. С некои младеж, един момиче. И носите тук дрехи. Да се молиме Бог да ги благослови. Ще ги благослови ли? Няма да ги. Той няма да благослови греха, бе. Той няма да благослови греха. Ангела ще отиде, Святия Дух с тая дреха осветена и като ги види, ще ги шамаросата. И по-оле ли какво стана? Ми стана. И тук искам да ви кажа, защото ги чувам сестри какво говорят. По-добре е така да живее, отколко да ги сменява жените. Да, да. Така ли е? Ми той е мой също. Той па ще иде в пада. И с една жена като блудства и с пет като блудства, па там ще иде. Ако не се покая. И сега вижте какво става за това момиче, дето съм ви казал от Божия църква, дето, нали, дълша. Той е забравил това. И сега го пита Евгений и му каже, помниш ли какво стана с това момиче, когато Петър Велев се молиха и помазаха една дреха, а той дойде и каза, дадох и дрехата, но тя я отхвърли дрехата. И не ми говори за Петър Велев, не ми говори за помазание. Извика ми приятела. И той вика приятела, но не го пуска долу, защото е било карантина, нещо грип не имало. И той се връща и момента, когато се връща при нея, тя три пъти извикала. Ужас, ужас, ужас! И издъхва. И дойде дома у нас и го казва пред 20 души. И сега той като го пита, аз съм забравил. Аз не мога да разбера как ги забравяте тия работа.
Как избрал? За това ви моля. Моля ви. Освен това, знам какво мислят некои майки. По-добре е дъщеря ми да ходи с некой мъж, отколкото да стане проститут. По-добре е сина ми да се има приятелка, отколкото да стане гей. Абе, нема да стане гей, бе. Вие на кого вярвате, бе? На кого вярвате? По-добре, какво е по-добре? И блудника, и преводеца, и гея там, в огнато езеро. Там ще се пържат. Нема разлика. Нема да стане гей. Ще стане гей, когато е развратник и му е, се погнуси от жените, тогава ще стане гей. Тогава ще стане, а не когато се въздържа. Той е професор Тот. Какъв беше там? Лазар не го приема. Ма, не го приема, но човек и казва нещо много важно. Има болници за алкохолици, има болници за пушачи, има болници венерически за развратници. Но няма болници за въздържатели. Професор доктор Тот. Няма болници за въздържатели. Това е цялата работа. Въздържаш се от греха, нямаш проблеми. Вършиш грех, шамарите идват. Не сте ли го опитали поне? Да. Не сте ли го на практика опитали, че е така? И затова ви казвам, по-добре е така, не е по-добре. По-добре е да се венчаят, по-добре е да минат под венчило, да се узаконят и да живеят като мъж и жена и Бог ще ги благослови. И ще бъдат благословени. Ако живеят иначе, ще се събудат това, ако не дай си Боже, ще се заминат. Кой ще е да? Ама баща му е пастир, ама баща му е владика, ама баща му е там епископ. Не има значение какъв е баща. Това ще. Разберете. Жал ми е за тия сестри. Ама моя син е сега и тая мила сестра. Има двама синове от Хамбург, дойде сега понедел. Семейният синът, заминал за Америка. Не, там живее се момиче. Ама живее, ама узаконили. Е, не, те сега казват, че всички така живеят. Верно ли, че всички живеят? Вие така ли живеете? Брат Димитър, така ли? Тие така ли живеят техната църква? Не е верно, това е лъжа. Лъжа! Всички така живеят. Не е така. Затова, брат Димитър, заповедай. Слава на Бога! Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно пак. Да прославим нашия Бог, да се учим от Неговото Слово. Но преди да започна, искаме да кажа две неща. Първо, в Притчи Господ казва, не се раздразнявай за нечестиви. Така че днеска нечестивите вършат много неща, които са нечестиви, но ние не трябва да се раздразняваме за това нещо. Защо? Грешникът не може да прави нищо освен грях. Защо да се ядосвам тогава? Той друго не може да прави. Ама ние знаем, че не може. И тогава няма що да се ядосвам. Така че времето, в което живеем, е такова. Цялата страна е затънала в корупция. Цялата страна. Слушали сте за сива икономика. Всички, които работят в сивата икономика, се смятат за безработни. Това е за това се увеличава толкова голяма безработица. Всички работят, а се пишат безработни. Аз съм работил заедно с такива, които работят с мен и дойде време, отсъстват един, два дена, вика, къде беше? Отидо, вика, да се разпиши, че съм безработен. И как викам безработен? Пишат ми, вика, безработен. Аз не се фигурирам никъде, че работя. Затова е толкова голяма безработица. Аз се питах през седмицата и преди. Не викам, колко хора не работят, а пък всички имат да ядат. Откъде идва това нещо? Кажете ми, откъде идва? Преди години в една репортаж имаше една млада журналистка в едно село, почва да разпитва и всички се оплакват, че има тия, нямат нищо. Обаче там говореше един възрастен
от селото дошъл и каза, не ги слушайте, мазетата им са пълни и се се оплакват. Това е нашия навък. Знаете, че се оплакваме? Това има повече от мен, значи аз нямам. Това е положение. И сега са правителството и тие, той се не да, той може сега да взимам аз, то не съм аз там. И сега ще търсим някакъв начин да може да сменим едното, да път ние да сме там, да може ние да взимем никой да ни контролира. Това е нечестието. Словото и казва не се раздразява и за нечестивия. Той не може да прави друго. Обаче искам да помните две неща. Светът ни мрази, Сатана иска да ни унищожи. Това е църквата. А църквата е в този свят и устоява своята истина и правда, защото Христос е за църквата си. И какво ни казва Той? И четем Словото, но не му вярваме. Какво казва Христос? И космите на главата са преброени, а ми се кавим, какво ще стане утре. И Той казва, че и космите на главата ни проби. Ама ние го четеме, само му не го вярваме, защото имаме много вяра, но му нямаме доверие. И знаете ли каква е въпросът, когато вземем да се молим за някой? Ама дали ще стане? И като кажеш дали ще стане, няма да стане. Защото ти не се доверяваш на Бога, ти не му вярваш. Ти смяташ, че нещо трябва да направиш, а той да се умилостиви, да каже и да каже, той е човек добър, трябва да му помогна. И сега ще продължим нашите размишления, обаче тук ми се оплакаха някои, аз не съм забелязал, че стихове от книгата на Ефесяните, посланието, не съм, съм пропуснал 10 стиха. И това е от първата глава, от 4 стих до 14. И сега ще се спрем, за да приключим това послание и да минем към другото послание. И така, от 4 глава книгата на апостол Павел посланието към Ефесяните, първа глава от 4 стих до 14. Като ни е избрал в него поради преди създанието на света да бъдем святи и без недостатък пред него в любов, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исус Христос по благоволението на своята воля за похвала на славната си благодат, с която ни е обдарил във възлюбения си, в него имаме изкуплението си, чрез кръвта му, прощение на прегрешенията ни, според богатството на неговата благодат, което е направил да доставя нам и изобилно всяка мъдрост и разумение, като ни открил тайната на своята воля, според благото намерение, което е направил в себе си, което да се приложи, което се изпънят времената, си речи да събере в Христос всичко това, което е на небесата и това, което е на земята. В него казвам, в когото станахме и наследство, като бяхме предопределени на това според намерението на Исус, намерението на Бога, който действа всичко по решение на своята воля. Тъй, щото да бъдем за похвала на неговата слава, ние, които отнапред се надявахме на Христос, когото и вие, като чухте Словото на истината, благовестието на нашето спасение, в когото, както и повярвахте, бяхте запечатани с обещание Святи Дух, което е залог на нашето наследство. Тоде бъде изкупено притежанието на Бога в, свято, в бъдещето за похвала на Неговата слава. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Моля, Боже, благи Ти със Святия Дух да ни разкриваш Словото си,
да разбираме това, което ни казваш, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта Си за нашите грехове и престъпления, а възкръста за нашето оправдание, възнесе слава и цародовестието Твое. И сега да се молим, Отче благи, да ръководиш нашите размишления със Светия Си Дух, а това, което научим от Твоето Слово, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Благодарим Ти за всичко. Слава ни да Ти. Амин. И така седете. По решение на благата Негова воля. Всичко това, което става в този свят, е резултат от действието на Бога. Именно точно тази истина ни разкрива апостол Павел в тази част от посланието към Ефесяните. Богословите разделят времето, в което ни живеем, на три части. Предвечност. Това е преди да има създание. И сега сме времето на човешкото развитие и на човешката история, което ще завърши с вечност. Това е за нас. Обаче Бог е този, който е създал времето, и този, който твори всичко в това време. От Неговото Слово ние разкриваме, че няма хаотично творение, а всичко е по Неговата воля обмислено до съвършен край. И какво е преди да пъхне творението, преди времето? Искам да запомним нещо. Бог е извън времето. Ние сме във времето. И проблемът на човека е, че ние сме във времето, искаме и Бог да го вкараме във времето. За Бога няма минало, няма бъдеще. Всичко е сега. Тие, които са на първата търпа, виждате от един край до другата, нали? И виждате го сега. Е от Авдам, то второто идване на Христа, това е сега обаче, вие го виждате всичко. Виждате от един край до другия край. Това е, което Бог вижда. Вижда от началото до края всичко. За нас се развива. Имаме минало, имаме настояще, имаме бъдеще. Минало е това, което сме преживели или което е ставало. Настояще е това, което ни вършим. А бъдеще е това, което очакваме, че ще стане. Дали ще стане както ние го очакваме, това е въпрос. Но за нас е бъдеще. За Бога няма такова нещо. Той е извън всичко това. За Него е сега. И сега аз ви питам. Предопределен преди създанието света, кога е станало? Преди да има нас. Преди да има света. Но за Бога е сега. И затова Бог е предупредил. Кога ги е предупредил? На миналото, но с Бога няма минало. Ето проблемът, който борави философите и богословите. Как да вмъкнем Бог в нашите мисловни категории? Време, пространство, Бог е извън тях. Именно това разглежда апостол Павел тук. И казва тайната, която беше скрита от векове. Значи не се знае, а сега се открива чрез църквата тази тайна. Какво? Че Бог върши всичко не хаотично, а обмислено. И тук е една философска категория. Преди да сътворява Бог, преди да каже да, какво е върши? Каза, обмисля собствената си мисъл. Колко време? Няма време. И искам това да... Няма време за Бога и за нас няма време. Ние сме във времето, но не сме зависими от времето.
Сега някой ми каза, ама няма време. Аз съм разплодени, викам цяла вечер, пускай няма време. Ти си тая вечност е твоя. Защото ти си в Христос, той те определят за тая вечност. Той те създаде за вечността. И ти си във вечността, защото затова си създаден. И затова има време, каза Слово, за всичко. За нас има време за всичко. За тези, които не вярват, няма време за нищо. Но за ние имаме време за всичко. И какво казах апостолът? Бог ни е предупредил, преди да ни създаде, да бъдем съобразно някакъв образ и подобие. Знаете ли кой е наш образ? Исус Христос. Той е нашия образ. По Него сме създадени. Нашето тяло е създадено така, че ще бъде и тяло на Господ Исус Христос. Кога? При въплощението. А защо ще има въплощение, ако ние не съгрешаваме? Значи няма да има. Но ние съгрешаваме. Има, Бог е предвидел абсолютно всякакъв вариант при развитието на човека. Той може да изживи всичко като свободна воля. Защото Бог го е създал по образ и подобие Негово. Със свободна воля. Тая свободна воля може да върши не Божията воля. Основата обаче на всемир е именно святата Божия воля. Абсолютно независима от нищо. Никой не може абсолютно с нищо да промени Божията воля. Не се опитвайте, няма да стане. Той е суверенен Господар, абсолютно. Но той е предвидел. Ако, това е вариант, човекът се греши, какво ще прави? Исус Христос поема нашата вина. И тук четем именно това, което разкрива Бог в Словото си. Тези тайни, каза апостолът, бяха скрити, но стават явни и сега Бог ги открива. И какво четем ние в първото послание на апостол Петър? Първа глава. Но не е имало какво създание. Не е имало човек, не е имало земя, не е имало нищо. И какво ни каза апостол? Че ние сме спасени. Чрез какво? Като знаете, че не с следния щастие изкупено от вашия предаден от бъдещите ви суетен живот. Не с сребро или злато, но с скъпоценна кръв на Христос, на Агнес, като на повече Агнес, без недостатък и пречист, който наистина беше предопределен преди създанието на света. Това е Христос. Не е имало човеци. Не е имало създание. Но предопределен. Защо? Бог твори съобразно онова, което Той е намислил в своята воля. И в резултат на Неговата воля е всичко това, което става. Всичко, което става. Създави по своя бросто подобие. Със свободна воля можем да съгрешаваме. Вариантът, ако съгрешим, Христос определен да бъде ваш спасител. Така че това не става в случайно. А Бог върши всичко по своята воля. И нищо не може да бъде пропуснато от това, което е видял в бъдеще изпълнение. Той вижда кратко от началото. Той вижда, че човекът че се греши. Но не му забранява. Защо? Защото се намества в неговата воля. Бог е събранен на Господа. Но той не се създал по своя образ и подобие. И казва, не може да се намества. Той сам трябва да решава. Любовта и светлостта не се налагат. Те се изява на моето и твоето сърце. И точно това, което Бог иска от нас. Да го обичаме, да бъдем святи, не че ни не лага, но че ние искаме да го обичаме. Желаем да го обичаме. Защо ми търгаме си? И това е същността, което Апостолът каза. Какво каза? Избрал преди създаването на света. Това е, което Бог е направил за всеки. Той не е избрал да бъдем спасени чрез кръвта на Господ Исус Христос, но не налага абсолютно на никой нищо. Трябва да го приемеш доброволно. Защото ще го обичаш доброволно, и ти налага да обичаш. Няма, любов няма чрез налагане, няма такова нещо. Това е Божия свят. Това е Неговата свята воля. Той иска нашето отношение към Него да бъде спонтанна изява на сърцето ни
без да ни се налага. Обичам да направя. Точно, повече няма нищо. Аз го обичам заради това, такова нещо няма при Божията любов. Той ни обича безусловно. Какви сме? Каквито сме такива? Ние сме съвършено създадени в Божията област. Това е нашето създание. Ние сме образ Божий, защото Бог е видял себе си в нас през вечността и ще бъдем като Неговия син. И именно това каза, предопределен преди създанието на света, защото Творецът е резултат на Неговата воля, каза, поради действието на своята воля. Не на друг. Бог поради своята воля върши тези неща. Именно това е тайната, която Бог открива. Всемогъщият Бог, Святата Троица, твори всичко в този свят и Неговото намерение е очертано още преди създанието на света, как ще действа в този свят при създадени си обстановки в действието от другата свободна воля, която е човешката воля, която той създава. И така, от предвечността, човешката история, до вечността, всичко е предопределено от Твореца, как ще се развива, какво ще бъде, то го вижда. И съответно на това е приел и действа, за да може да се постигне изпълнението на своето намерение. Така че дали аз се грешавам или не се грешавам, това не пречи Бог да действа в мой и в твой живот. Той иска да се спаси човека. А как ще отговори? Той знае предварително, но не се намеса. Аз трябва да отговоря свободно. И казва, че по неговата воля действа в нас. Предупредил ни за спасение. Предупредил ни да повярваме Господ Исус Христос, за да бъдем като Него в цялата вечност. Това е предупредено. Никой не може да го отмени. Вярващият през вечността ще бъде като Христос. Както е Той след възкресението, така ще бъде всеки един вярващ. Като Христос след възкресението, което е извън времето и извън пространството, с прославено тяло. Това е предопределено. Никой не може да го отмъкне. Но Бог е видял. Моя живот, че ще стигна до дадено място, ще се срещна с Христос. И Той ме предупреждава чрез своето слово. Повярвай, ще се спасиш. Ако не повярваш, ще бъдеш осъден. Но аз трябва да реша. Това е в моята власт. Ако повярвам, ще бъда като Христос. Всички са предупредени да бъдат като Христос, но не всички стават като Него, защото не вярват. И това е предупредено. Не вярващият ще отиде в ада. Бог го казва в словото си. Но той не го определя да отиде. Той го предупреждава. Ако не вярваш, пътя води там. Ако вярваш, пътя води на едно място. Ще бъдеш като сина ми през вечността. Ако не вярваш, ще бъдеш през вечността само отдален от Бога. И това е наказанието. Цяла вечност ще си вън от Божията светлина, ще си вън от Божията любов, ще си вън от Божията благодат, ще си вън от Неговото общение. И знаете какво е? Не можеш да го представя. Там, далеч. Ама Бог е навсякъде. И в ада е Той. Вярвате ли го това? Там е Фада, Бог, като огън, който гори грехът. Това е наказанието. Вън от Бога, от Неговото общение, от Неговата любов, от Неговата святост, от общението с всичките свети, ти си вън от Божията светлина. Ама си грешник. А грехът гори в Божията святост. Това е като Бог е предупреден. А това е мястото, което е определено за Сатана, обаче не за човекът. Това мястото, то е предопределено преди човека да бъде съден, но то е определено за Сатана, не за човекът. Така казва Христос, как го казва. В 25,
и пета глава Евангелия от Матея. Христос каза, идете вие, прокалани, царството на кога? Дявола, приготвено за дявола и некои тайни, каза, приготвено за вас. Но като не вярваш, като твърдиш Божията любов, като не искаш да общуваш със светите, какво направиш? Къде ще бъдеш? Именно това е предопределено. Предупреден, Бог вижда как ще бъде твоя живот. Това е предвиждане. Определено е какво ще бъде, ако приемеш Христос или няма приемеш Христос. Това е предопределено. Видено е предварително какво, как ще действаш. Но определено, ако отвърлиш Христос, отиваш в ада. Ако приемеш Христос, отиваш и това е предопределено. Не може да се отмени. Христос не променя нещата. Бог изявява истината. И така, грехът е именно тази пречка, която възпрепятства развитието на Божието намерение без грех. Но Бог е предвидел именно изходът от това състояние, което ще стане в резултат на грехът на човека. И затова Исус е предопределен преди създанието на света. Аз малко съм учил философ и не обичам да философстваме. С кого говори Бог в Битие 1 глава 26? Али няма човек? Няма никой. Да създадем, казва човек по наша образ и подобие. С кого говори? Святата Тройца бъде съвършено общение и любов. Разменят именно тези мисли. Да създадем човека по наша образ, за да се прослави във видимия свят Божията слава и Божията намеса и Божието действие. Казва, за слава на Неговото име. Значи човекът е създаден да прослави Бога във видимия човек, във видимия свят. Всяко едно творение, което е под човекът, трябва да види своя творец в човека. Да бъде за слава на Неговото име. И така, като ще бъде по наш образ и подобен, значи ще бъде като нас. Със свободна воля ще действа каквото си желая. И тогава може да се противопостави пред нас. Това е моя интерпретация. Какво ще правим? И ето Христос каза, аз ще поема Неговите грехове, ще понеса наказанието и ако повярва, че е извършено това, ще бъде спасен. А ако не повярва, вече ще бъде осъден. И така, какво е предопределение, какъв е резултатът, какво разглежда апостол Павел тук? Спасителят е предопределен преди създаването на света. Спасението за човеците е за всички човеци, защото те са грешници. Именно в Битие 15, казва, семето на жената ще смаже главата на змията. Семето на жената, това е предупреждение на Господ Исус Христос. Предупредено е да бъдем усиновени чрез вяра в Господ Исус Христос. Римени 8 глава, 23, 24, 25 стих, там какво разрежда. 23 стих казва, че при възкресението става нашето усиновяване. При възкресението. Защо тогава? Той ни приема за синове, но не сме като възкръснания Христос. Ние сме синове, спасени сме сега, но не сме като възкръснаният Христос. А трябва да бъдем като Него. Това е предопределено. Защото в 28 стих на същата глава 8 казва, които предвижда, тя ги предопредели да бъдат съобразно с образа на Сина Му. Това е предопределено. При възкресението ще бъдем такива, каквото е Господ Исус Христос. Какво е друго предопределено? Нашият живот трябва да бъде за слава на Господ Исус Христос. Така говори тук апостолът още първата глава, 8 стих, за прослава на Неговото име. Ние трябва да прославим Бога в нашия живот.
определени за слава на Него. Това е определено. Какво е друго определено? Изкупването ни от греха. Няма наказание. Бог не изкупи. Той апостолът използва тая практика в тези страни, където има роби. Че аз ако харесам някой роб и искам да го имам, трябва да платя определена цена на този, който е собственик. А след като му платя цената, аз съм го купил. Сега мога да правя с него, когато искам, мога да се опозна с моя. Именно тая практика използва апостолът, каза, Христос плати за моят грех и за твой грех пред святият Божий закон. Той плати за мен, плати и за теб. Не изкупи. Той е платил. Аз съм изкупил от него. Но той ме изкупил, за да бъда свободен от греха. Няма да понеса никакво наказание, защото съм изкупен от Христос. И това е предупредено. Значи изкупление от греха. Така пише тук. Слово. След това какво е предупредено? Получаване на Божия мъдрост. Бог ни изправи мъдри. Чрез Святия си Дух, който дава в нас. Именно тук 8 стих, точно това. Христос нашата премъдрост. Той ни дава мъдростта. И апостол Яков ни съветва, ако на някой му нещо липсва, нека иска, да иска, защото мъдростта е от Бога. Не е тази светска мъдрост, а Божията мъдрост. Тя не се дава чрез Христос. Друго какво не определя? Да бъдем наследници на цялата вечност. Представете ни си това. Наследник на вечността. Наследник на всичко това, което Бог е създал. Ние не можем да си го въобразим. Ние не можем да си представим какво е светът сега. А представете си, това всичко е твое наследство. Защо не можеш да бъдеш ограничен от нищо. Ти си извън времето, си извън пространството, това всичко е на твое разположение. Това е, което е предопределено. Това не е дадено чрез Христос. И кога ще стане всичко това? При възкресението. И какво е определено? Ще се събере в Христос. Христос е центърът на цялата Вселена. Христос е центърът на всичко това, което Бог е създал. Всичко това, което е създадено в този свят, е създадено за Христос, чрез Христос. И всичко това, което е създадено в края на векото, ще се събере заедно. Всичко, което е невидимо в този свят, всички ангели, архангели и всички човеци, всичко ще се събере заедно през вечността в Христос. Това е определено. Това наследяваме ние. Събира се, така казва тук апостолът. И всички ще събере в себе си земните и небесните. Христос ще си ги събере. Това е предупредено. Ще стане. И ние сме наследници. И сега, каква е гаранцията? Апостол казва, духът. Духът е даден в нас. Той е залъгът. Когато пътувате някъде нещо, оставяте някой, че ни трябва, ама ще се върна да се го взема, това е залогът. Той го оставя и казва, ама ще дойде да се го вземе. Той оставя духът си в нас и ще дойде да се го вземе. Ще дойде да ме вземе. Това е залогът. Това е Святия Дух. Това е, което Господ ни е дал. И това е предупредено. Духът е залог, че Господ Исус ще дойде да ни вземе. Защо? Но духът се е дал в нас. То си е Него, той ще дойде да ме вземе, защото аз съм обиталище на Неговия дух и той няма да изгуби устах. И това е предопределено. И така, Бог действа всичко по решение на своята воля. И ние виждаме в този час от Божието Слово каква е Неговата воля, изявена чрез Неговото Слово. Открива ли се чрез Словото от тази тайна какво Бог върши и как го върши и защо го върши, за да събере всичко в себе си в края и да започне вечността. Бог да ни благослови. Ако измете някой въпрос, ако няма, нека да благодарим на Бога. Отче благи,
Благодарим ти за всичко, което е благост, милост, която не престанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си им дава. Благодарим ти за тези истини, които ни разкриваш на словото, което слово. Боже благо, ние ти се молим да изпълни сърцата ни с духа си. Ти си обещава в твоето слово, че ще изливаш духа си на всяка дърг. Ти си казал в своето слово, че ще излея духа си и ще ви накара, ще ви направя да разбирате словото ми. И затова ние се нуждаем от твоето присъствие, Господи Исусе. Ние се нуждаем от твоето сърце. Ние се нуждаем от самия тебе. И да си ни казва, че няма да ни оставя сърце, ще дойде при вас. И ние ти благодарим, че ти си дошъл, че си взимането на Святия Дух в църквата си. И ти се молим, че благи, да ни изпълнава с Духа си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да всичко това, което вършим в нашия живот, бъде за прослава на Твоето име. Благодарим ти за всичко, слава Богу. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с щедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в целия свят сега и през вековете на любовта. Амин. Амин. Да ни благослови. Бързаш ли? Бързаш ли? Защо? Какво има? Що е благодат? Цялото действие. Цялото действие, което Бог върши в този свят и всичко това, което Святия Дух върши в нас, за да повярваме и да се спасим. И всичко това, което става в този свят, всички тези благодеяния, всички тези плодовите времена, както казвам, всичко това и цялото спасение за човека е резултат на Божията благодат. Тя не зависи от човека, като е Божието отношение към творението, което е създало. Благодата е резултат от действието на Божията любов в сърцата на нас. Чрез силата на Святия Дух. Затова ние сме до толкова християни, доколко даваме възможност Бог да действа със сърцата ни чрез Святия Бога, т.е. действието на Святия Дух. Значи цялото действие на Святия Дух, за да се спаси човека, е резултат на Божията благодат. Друго определение не е, защото не може да определим какво е Бог. Това е явно на новата Благодаря.